вечер, здравейте приятели, добре дошли на сцената на Кино Кабана и добре дошли на Рацио. Аз се казвам Петко Желязов и ще съм домакинът на това събитие. Радвам се да видя, че има толкова много хора тук. При все, че днес малко експериментираме с формата и с типа събитие, който обикновено правим. Все пак той е един логичен продукт от, позволявам си да кажа, еволюцията на нашата организация, тъй като през последните години си позволихме да протягаме ръка към малко по-широки теми, които обхващат широката култура. Разбира се, говорим за серията Vox Nihili с Стоян Ставро, където си говорим за философия и наука и пресечните и точки. Имаме вече читателски клуб с Снежана Янева и разбира се, серията ни с Васко Лозанов. Която току-що ми изскочи от главата. Васко, моля да ми извиниш, приятелю. Реших един път да те плъгна и уви, не се случи това, което трябваше да се случи. Интералия, благодаря, да. Което означаваше между другото. Нали така? Решихме, че в крайна сметка няма нищо по-логично от това, тъй като всички ние интуитивно знаем, че има няколко начина, по които да познаваме света около себе си. И докато науката по силата на своя метод, чрез експериментация, чрез тестване, ни така описвани реалността, физическата реалност, такава каквато я познаваме. Изкуството пък от друга страна е може би най-добрият начин да опознаем човешкото състояние и да се опитаме да разберем какво е това да си човек. Така че двете неща, когато работят в симбиоза, се получава една малко по-синкретична, малко по-интересна картинка на битието. И това допълнително осветлява и живота ни и ни носи и естетическа наслада. Днес ще се опитаме да направим именно нещо такова. Като конкретно ще се спрем върху литературата, като жанр в изкуството. И това съвсем не е случайно. Литературата и конкретно научната фантастика ни дава възможността да си задаваме въпроси, които науката обикновено не си позволява. Позволяваме си да спекулираме за нашето колективно индивидуално бъдеще в условия, в които вече всъщност всички ние живеем. Постепенно започваме да се намираме във все по-тясна симбиоза между технологията и хората. Настъпват някакви естествени противопоставяния между човешката природа и нашите собствени човешки артефакти. Тук се крие една много интересна социология, за която науката все още не си позволява да спекулира, но пък фантастите го правят по много интересен начин. И именно затова днес решихме така да отправим поглед към нашето колективно бъдеще през призмата на едно конкретно произведение. Става въпрос за трилогията на Лиоца Син «Земното минало». Предполагам повечето от вас. Искам, между другото, show of hands, колко от вас са чели всъщност романа. Добре, за всички останали предупреждавам, че ще има много, много, много спойлери. Така че предварително се извиняваме, ще се опитваме да ги сведем до минимум, но така, просто отправяме едно предупреждение да внимавате. Лиоца Син направи истински фурор през последното десетилетие с тази трилогия и това е рядък пример за културен пробив на Китай в западния свят. Разбира се, това не означава, че не съществува китайска традиция в научната фантастика. Един хубав пример е през 1932 година един автор Лао Ша издава една книга, която се нарича «Земята на котките», ако преводът ми е точен. И там става въпрос за един астронавт, който се разбива на една планета, управлявана от котки. И сега повечето от вас вероятно си казват, това е моята планета. И много е готино там, но аз като любител на кучетата не бях изненадан да установя, че всъщност става въпрос за една антиутопична история, в която доминира насилие, плутокрация и всичко, което не искаме да виждаме в света. Та в последствие има едно затишие, период на културната революция, вероятно детайли не са необходими тук, но в последствие се случва едно възраждане, точно след края на културната революция, в което виждаме доста примери за китайска фантастика. Излиза едно списание, което се казва «Светът на научната фантастика». И именно там Лиоца Син започва да публикува първите страници на това, което днес е трилогията «Земното минало». Книгата е абсолютно фантастична и препоръчвам на онези от вас, които не са я прочели. Научна фантастика par excellence, поднесена по много интересен начин, която действително си задава изключително интересни въпроси и най-вече дава интересни спекулативни отговори за това какво се случва, когато човечеството е изправено пред една външна заплаха. Опитът, така, тази дискусия, която ще се опитаме да проведем днес, за да разнищим сърцевината на романа и за да извлечем някакви поуки и знания за това какво ни предстои,
или поне да се вдъхновим да мислим за бъдещето. Ще направим с трима, бих казал, блестящи умове, които имам удоволствието да познавам. Това са Виктор Данчев, който е теоретичен физик от Софийския университет. Аплодисменти за него. Виктор, заповядай. Александър Попов, който е езиковед и, забележете, преподавател по утопична и фантастична литература в Софийския университет. И не на последно място, разбира се, човекът, който направи възможен Лиот със син в България, неговият преводач Стефан Русинов. Стефан, е заповяда. Преди да започнем разговор, естествено, сайтът е Slido. Влизате през телефона, хаштаг тела, и може да задавате своите въпроси. Като структура ще си поговорим час, час и нещо. Ще направим една кратка почивка и след това ще се опитаме да адресираме и вашите въпроси. Да започваме, господа. Така. Ами, аз предлагам, в крайна сметка, за незапознатите с романа, да направим все пак един кратък синопсис за това какво хората могат да очакват от книгата. И естествено, Стефане, на тебе ти подавам топката в случая като преводач. Окей. Първо, много се радвам да участвам в поредното пръч парти на Рацио. Малко сме сосич фест, да. Не е нарочно. Всъщност, моя беше идеята да направим такава дискусия. И аз отначало малко се дърпах да участвам в нея, когато ми предложиха от Рацио, но после сметнах, че ако участвам, ще мога да вляза безплатно, а пък преводачите нямаме пари. Реших се възползвам от това. Сега, доколко е възможно да се направи синопсис на нещо, което се простира на 1800 страници, няма да се разпростира много. Наистина, много бих искал да чуем повече от Виктор и от Сашо. Става въпрос за среща с извънземни същества, които се развиват като цивилизация в планета с едни много странни условия. Около тази планета обикалят три слънца и в голяма част от времето обикалят хаотично. Тоест, както беше казано в една статия на Чавдар Парушев, която прочетох наскоро, тези същества, тъй като се оцеляват много по-трудно, отколкото ние, с много по-нисък морал, защото за тях единствено оцеляването е важно. И цялата основа на тази трилогия, как тези същества тръгват към Земята с идеята да се заселят тук в нашата много по-добра като условие за живот планета. И имаме, може би, две неща, с които може да започне в първия том, които са някакви диви спекулации от страна на Лиоца Сини. На мен това ми беше интересно и това ми беше важно като преводач в самото начало да разделя фантастичното от фактологичното, за да мога фактологичното да го предам както си е, както го има в учебниците и в научно-популярната литература, фантасмогоричното да си го фантасмогирам и аз. И оттам нататък затова ми е интересен този разговор, доколко фантасмогоричното е възможно и доколко е невъзможно. И това се надявам да чуя и аз тук. Първо, начина, по който човечеството успява да осъществи контакт с тази извънземна цивилизация, е като използва Слънцето като усилвател. Усилвател на електромагнитни вълни, посредством които се изпраща много по-силно съобщение, което може да стигне по-надалече. И второ, в началото на битката, на това надлъгване между трителяни, така са наречени извънземните в трилогията, и земляни, е това, че трителяните успяват да направят изкуствен интелект в размера на протон. Тоест, те разгръщат един протон в две измерения и го ецват, т.е. превръщат го в компютър и го пращат в Земята да прави поразии. И да речем, че това стои всъщност в основата на първата книга. Това е основата. Да. И ако продължа да разказвам, сигурно ще говоря част и половина, да. Така че да седнем примерно и тези две неща. Да, мисля, че това е, че това е добро начало, тъй като от тук следва една наистина, първо, изключително интересна наука, която сега ще разберем доколко е спекулативна, доколко стъпва на някакви
някаква реална физика, така каквато я познаваме. И допълнително пък вече ще влезем и в малко в социологията на всичко какво се случва с човешката цивилизация през това време. Между другото, някой, ако има социолози в публиката, със радост ще установят, че именно социологията и социолог са хората, които правят възможни спасението на човечеството под някаква форма, но да не спойлвам още от самото начало. Добре, ние вече, поне хората, които са чели книгата и са фенове на книгата, малко сме свикнали да използваме заглавието на първата книга като нарицателно на цялата поредица. Говорим си за трите тела на Лио Цасин. И затова искам да започнем с първия физичен проблем, който бива постулиран, това, което, за което Стефан току-що разказа. Нека да поговорим малко за така наречената задача на трите тела, тъй като ти ме поправи, Викторе, да, казвайки, че не е проблема на трите тела, а това е математическа и физична задача. Да. За какво става въпрос? Задачата за трите тела, тя е доста стар проблем в физиката. На български се превежда задача, на английски проблем. Тук идваше цялата работа чисто терминологично. Накратко, хората малко судират в главата в началото, докато започват да анализират как се движи повече от едно тяло около едно друго. Защото ако имате две тела, кажем Земята и сателит, или Земята и Слънцето, или Земята и Луната, каквото и да е, може буквално на лист хартия на А4 да разпишете движението, по което едното тяло ще обикаля около другото тяло. Вярно, с някакви приближения, че е почти перфектна сфера и така нататък. Но може с много голяма точност да го предскажете буквално на хартия. И Нютон го е направил. Всъщност така се ражда модерното диференциално интегрално смятане. Обаче в момента, в който карате трето тяло, каквото и да е то, да кажем искате Земя, Луна и Слънце да опишете, няма начин, по който в затворена форма, в някакъв хубав начин, на колкото и страници да искате, на 150, на 3000 страници, няма начин да стигнете до някаква форма, която да следвате, за да предскажете това движение. И по-интересното обаче е, че се оказва, че дори да имате най-мощния компютър на Земята, няма начин да успеете да стигнете до реално решение за произволно дълго време в бъдещето. И това е нещо, което в физиката много често се среща. Това е нещо, което нарича детерминистичен хаос. Сега, интересното е, че звездите в тази поредица, Алфа Кентавър, нали, най-близката звезда до нас и системата от три звезди там, виждате ги на снимката отзад, всъщност не са толкова близко, че това да е вярно. И дори в физиката много рядко се случват такива системи, които да са толкова силно хаотични. Обикновено, ако е толкова силно хаотичната система, някоя от звездите ще бъде изхвърлена и просто няма да остане и ще стане двойна система, или пък ще се сблъскат някъде. Но има други системи в физиката, в които същото нещо се случва. Това, което виждате, това, което се мята зад мен, е едно двойно махало, понеже всъщност той е детерминистичен хаос, е много странна концепция за повечето хора. Как така хем е детерминистичен, хем е хаотичен? Long story short, накратко какво става. Ако вие имахте перфектния компютър и перфектното измерване на началните условия, това е изцяло предсказуемо. Тоест с наистина перфектно измерване на началните ъгли на едно махало или началните позиции на какъвто и да е брой тела гравитационно, може да предскажете перфектно за произволно дълъг период в бъдещето. Но дори най-малката грешка в такива системи, това е много ключово, нарича се нелинейни системи, дори най-малката грешка в измерването, дори един атом грешка да имате от началното измерване, само за крайен период от време ще ги раздалечат произволно много. Тоест, в момента, в който направите дори на малките грешки, това е пример за три махала, които започват с грешка около 0,001%. Тоест, разликата началната е 0,001%. Само за няколко завъртания, само за няколко периода, нямат нищо общо едно с друго. И всъщност това е цялата концепция, това е кор концепцията на този тип детерминистичен хаос. В книгата е много силно заложена, много красиво обяснена, понеже трителяните се опитват да обяснат все по-сложни модели, все по-мощни компютри, опитват да обяснат движението на своите тела, на своите звезди, около които се въртат. Аз затова да ти казах по-скоро наобратно. Но всъщност истината е, че в реалността това почти не се случва. Защото такива звезди, такива системи от по три звезди, или са добре стабилни и всъщност остават стабилни, какъвто е случая с Алфа Кентавър, между другото, съжалявам. Но или остават хубаво стабилни. В Алфа Кентавър знаем за поне две планети около звезди от различните. Те са тройка звезди наистина, това е факт, но са достатъчно далече, че да са като планетна система. Са достатъчно ордерли, така че ако вие живеете на една от тия планети да си имате изгреви и залези, ще има други звезди, които ще виждате на небето. Ще е по-интересно. Две от тях са като нашето Слънце, третата е много по-малка и много по-далече. Тя обикаля за няколко
се лъжа, няколко хиляди, ако не беше и за няколко стотици хиляди години, около останалите. Но интересното всъщност е идеята за хаоса като такъв и идеята какво се случва с такива хаотични системи. Понеже целият проблем на тритираните е, че те не могат да прескажат по начин, по който ние сме могли, не са стигнали до нещо, което наистина да е предвидимо, нещо, което да е solid ground, нали? Ние знаем всеки сутрин. Нямат календар, никога не са имали календар. Въобще фигъраутването на небето, нали? Измислянето какво всъщност случва на небето, ако нямаш периодичност, ако нямаш събития, с които да свържаш, че жътвата е когато това се случи или онова се случи, е толкова по-трудна, което е интересно, понеже астрономията до голяма степен е дължим на, на този тип приложимост. Но интересното е, че когато си говорихме за събитието, ставаше въпрос, може ли да се прескаже всъщност физиката на трите тела. Има много статии от миналата година, които казват, че не разгадахме задачата за трите тела. Разгадаването е точно до това, което виждате зад мен. Едно изречение, за да ви обясня какво е това. Това е за махалото, защото за трите тела е деветмерно и не мога да ви го покажа, но за махалото, ако вземете един ъгъл и други ъгъл и направите графика, на която по хикс имате един ъгъл, по игрек имате други ъгъл, т.е. това са всички възможни конфигурации, в които може да почнете махалото. Дали и двете са на нулата, дали едното е от 0 до 90 градуса, другото как е спрямо него. Ако ги плотнете, на всяка графика цвета, в зависимост от това дали движението е хаотично или не е хаотично, бялото е всъщност региона, в който имате нещо хаотично, изцяло хаотично. Червеното и черното са неща, които са по-малко хаотични. Това, което може да видите, е, че за определени региони, ако пуснете това махало, няма никога да имате, нали, хаотично движение. Всичко ще е много хубаво за много дълъг период във времето, ще е почти изцяло предвидимо. И интересното е, че границата обаче, кога сте в перфектно предвидимия режим до перфектно непредвидимия, не може да я видим. Всъщност точно по границата между бялото, зеленото и черното. Различни цветове означава различно ниво на хаотичност. Точно по тази граница се случва нещо, което се нарича фрактал. Колкото и да зумнете границата, винаги има безкрайен детайл. Винаги ще има точки, за които дори с най-мощния компютър на Земята, дори да впрегнете всички компютри на Земята едновременно и да смятат за безкрайно дълго време, ще има, винаги ще има някаква точка, в която, така да се каже, вие на ръба. Той ще ви трябва винаги повече време, за да кажете хаотично ли е или не. Това всъщност е интересната част, която абсолютно и много точно са пресъздали. Възможно ли да има такава система? Почти със сигурност не, защото или ще се разпадне за някакво време преди да има живот на нея или нещо друго. Можем ли да я направим обаче? Възможно. Ако искаме, чисто като инженеринг, бихме могли да направим такава система и гравитационно е възможно. Така че това е интересна концепция. Добре, и в крайна сметка имаме една планета, която живее в такива условия. Имаме един вид, който населява тая планета, който борави с буквално нулева предвидимост в бъдещето. Това е нещо, с което ние дълбоко сме свикнали, то до голяма степен е залегнало в нашата еволюция. Може би да отворим само една скоба, да разкажем как всъщност изглеждат трителяните като следствие именно на тая несигурност и странна физична среда, в която се намират. Кой от двама ви иска да разкаже за трителяните? Стефан, искаш ли? Няколко характеристики, примерно, защото там очевидно те във всеки един момент могат да бъдат... Да наречем атакувани от две слънца едновременно и изложени на много тежки условия. Те така са еволюционно развили свойството да се обезводняват. Тоест при условия на някаква непредставима жега, те просто да махат всичката вода от телата си и да стават едни споружени плакати, които са разплёкани по земята и там остават някои души, които ги навиват на свитъци, ги прибират в хранилища и когато дойде вече по-добро време, ги плёскат във водата и те се заживяват отново. Това е нещо много интересно, което на мен ми стана, как изобщо спекулацията относно това как средата влияе на еволюцията на съществата и как те се развиват чисто физиологически, но и социологически също, какви социологически взаимоотношения развиват едни с други, как точно си организират изобщо съществуването. Това е една много интересна тема за мен, по която сигурно Сашо може да каже доста неща. Да, всъщност... А те общуват по други начини, всъщност те не общуват с глас, общуваха с нещо от рода на някакви светлинни сигнали, съответно тяхното общуване става много по-бързо, отколкото нашето и всичко при тях е открито. Тоест те нямат, не могат да скрият мислите си. При тях мисленето е равно на говорене. Да, всъщност това е един от спойлерите, но
едно нещо, което те научават от хората, е точно да прикриват и да шикалкавят. Не, това ще вземат от нас. Да. Което всъщност, това е доста фантастики, са си играли с този мотив. Примерно Питър Уотс, който е бил гост на Рацио в Слепоглед, обсъжда тази идея, че човечеството е развило възможност да се вглежда в себе си. Т.е. да мисли за себе си, което е еволюционно някаква глупост, нали, в света на този роман. Но се оказва, че може би пък има някакви плюсове. Друг пример е на Чайна Миевил, Посланическото градче, където има едни супер странни извънземни, които не са способни да мислят фигуративно. Т.е. да лъжат, mm-hmm. да правят сравнения, метафори. И цялата книга е как тия същества се поболяват от човешката способност да произвеждаме неща, които не са точно истина. Mm-hmm. Така че фантастиката много се вълнува, особено малко по... примерно, ако трябва да класифицираме спрямо западната фантастика, какъв фантаст е Лио Цасин, аз лично би го отнесъл по-скоро към златната епоха на фантастиката, mm-hmm. 40-те, 50-те години. След това идва малко по-различна фантастика, 60-те, 70-те години особено, която наистина много се интересува от това как се случва комуникацията, как телата, как телата ни правят различни, понякога mm-hmm. правят различен, дори правят невъзможен контакта. Например, Станислав Лем, който не е от американската школа фантасти, даже никак не ги хареса повечето от тях, но той може да бъде смятан за такъв New Wave фантаст до някаква степен. Той в много от книгите си говори именно за това, как всъщност контакта между човечеството и извънземно същество е на практика невъзможен. Mm-hmm. Тук в тази поредица, според мен, нали, един по-така класически поглед, че всъщност комуникацията е доста възможна, даже първия досек, така почти алегорично е обяснено всичко, как трителяните научават за човечеството, как министър-председателя вика министъра и му казва, ти сега ще направиш този проект и така нататък. Но да, фантастиката много се интересува от тези гранични състояния на среща човешко, нечовешко. И аз тук се сетих за няколко супер примера, ще дам един, който може би е познат на доста хора, тъй като е от разказа или повестта на Тед Чанг, Историята на твоя живот, по която имаше и филм преди няколко години, Arrival, на български не си спомням как беше преведен. Но там човечеството се сблъсква с една извънземна раса, хептаподите, които са описани като едни вертикални цилиндри, с 7 крайника на края на цилиндъра с радиална симетрия. Тоест те нямат предна, задна част, нямат ляво-дясно. Движението на хептаподите в пространството, на където и да поемат, това не е за тях, че отиват напред или назад. Те имат очи навсякъде. Mm-hmm. И всъщност това нещо явно оказва влияние върху тяхната наука. Защото става ясно всъщност, че те описват същите феномени, които и нашата наука описва, по коренно различен начин. Mm-hmm. Там е даден този, в разказа е даден принципа на Ферма за минималния път, който изминава слънчевия лъч. Хората го описваме линейно, т.е. линейно във времето, а хептаподите го описват сякаш времето е едно цяло. За тях времето не е не е една линия, за тях времето е по-скоро, както описано в повестта, една мандала, едно такова пространство двоизмерно, което те виждат едновременно, целия си живот едновременно. И това някакси много симпатично в разказа е вързано с именно техните тела. Да. Да. И тук мисля, че би било много интересно да се спекулира, нали, самите трителяни всъщност. Защото книгите според мен не навлизат толкова надълбоко в нали, как това влияе на тяхта наука и така нататък. Но е възможно като по-скоро на техния морал как като влияе. Това беше много интересно, да, как при тях няма любов. Няма много на инженеринга им, защото интересното е, че благодарение на някои от нещата, които имат, успяват да направят компютър без да имат транзистор. Успяват сами да са индивидуалните транзисторчета в своя компютър, което с
ние няма как да го направим. То, това всъщност наистина е интересен въпрос. Очевидно, ако говорим за различна физична система и имаме някакъв вид организъм там, очевидно той ще еволюира с различен тип морфология, с различен начин на общуване, с различна култура. Но тук интересният въпрос е, възможно ли е една такава цивилизация да има и различна наука? Тъй като критиката, то не е критика по-скоро, но разговор за научната фантастика често пъти включва съждението на някои, може би, критици и езиковеди, че това не е толкова научна фантастика, колкото технологична фантастика. Тъй, защото обикновено ние боравим с технология, която ние разпознаваме. В нея седи фундаментална наука, такава каквато ние е знаем. И съмнително рядко срещаме изцяло нова наука или изцяло нови основи на науката. Ти като физик, според теб, възможно ли е действително да еволюира съвсем фундаментално различен тип наука и разбиране за света? Ако считаме науката, сега, нека да ви дам, може би, трите нива, на които аз лежа в науката. Математиката е изцяло описание на науката. Тя е език. Mm-hmm. И математиката е една колекция, една голяма турба с модели, които описват различни неща. Много от тези модели нямат никакво приложение в живия живот. Имат приложение на, нали, може да моделират нещо, което не съществува, ние не сме виждали. Mm-hmm. Но тези модели могат да се прилагат на физически системи, на неща, които ние мерим. Но ние си избираме как да ги мерим. Ние избираме как да ги гледаме. Mm-hmm. Дали да ги гледаме, както казваш, линейно. Ако си сложа на главата един аквариум и почна да виждам през изкривяването от аквариума, мога да ги меря в сферични координати. И тогава ще описвам, че най-краткият път е някаква крива, mm-hmm. която за мен ще е вярна, но винаги има транслейшън. Винаги има мапинг от едното към другото. Винаги mm-hmm. има някаква трансформация, така че на той стигна другото. Та за мен науката е това, което седи отвъд описанието. Тоест, описанието е някакъв избор, описанието е някакъв тип език. Науката е, така да се каже, идеите, mm-hmm. които, доколкото знаем поне, фундаментално няма как някой да преоткрие по различен начин. Това, което може да открие някой, е нещо, което ние още не знаем. Тоест, съвсем възможно и съвсем окей е ние да имаме части от науката, което и в книгата е абсолютно така и по този начин се развива, които само сме изтъркали отгоре-отгоре, видяли сме части от това, което всъщност е там, видяли сме едно ръбче, обаче надолу не знаем дали продължава като купче или като нещо по-различно, като монолитче, като в някои други книги. От тази гледна точка аз не смятам, че науката като идеи може mm-hmm. да се открие по различен начин, освен ако тя не е различна в различни части на Вселената, mm-hmm. за което ще стигнем по-късно. Но на най-съща планета, както и да еволюира живота, винаги трябва да стигне до същите заключения. Mm-hmm. Разликата ще бъде описанието. И описанието може да е много различно и това сме го виждали дори на Земята в начина подходите се подхожда. Някои подходи могат да са супер добри за решаване на определен тип задачи, други задачи могат да са ужасяващи в тях. Но това, което е универсално в крайна сметка, е математиката. Не, математиката по-скоро тя математиката е точно не универсалното. Mm-hmm. Тя е това, което всеки си го фитва. Математиката ни е турбата с инструментите. Mm-hmm. Науката е мястото, където искаме да опишем нещо. Mm-hmm. Турбата с инструментите ни е математиката. Всеки си има любим инструмент. Ако един инструмент работи някъде, той обикновено се опитва същия инструмент да направи всичко. Затова обикновено това, с което сме открили орбиталното движение, с него сме описали и електромагнетизма и още няколко неща. И после сме сетили, бе, всъщност то май не е точно така. Ако смени малко инструмента, става по-лесно. Да. За мен е, извинявай, интересен въпрос всъщност дали, да, доколкото той е доста спекулативен, дали такава цивилизация като тетеляните всъщност може да развие науката, както ние я познаваме, защото това е една изцяло прагматична цивилизация, която примерно хората като, нали, трителяните като устареят и те ги убиват, защото не искат да ги поддържат, да им изплащат пенсии и да поддържат живота на хора, на трителяни, които са напълно безполезни. И едно такова изцяло прагматично насочено общество, което е загрижено единствено за собственото си оцеляване, всъщност може ли да развие науката, както ние я познаваме, защото моето впечатление от науката тук, което не знам доколко е достоверно, нали, че голяма част от откритията ние сме ги правили, когато някой казва: брат, дай тук ще запаля нещо, ще натисна това копче да видя какво ще стане. И сме откривали някакви велики неща, нали, защото някой просто се е занимавал с нещо, което го кефи и е било абсолютно безполезно в началото. Това е супер интересна тема, защото даже в романа тяхното научно развитие е много по-малко, много по-бавно, много по-плавно. Няма такава експонента, която ние сме виждали в миналото при нас. И това е, нали, въпрос, който е много разумно задава. Та има много такива аналогични всъщност книги. Имаше един разказ на Айзак Азимов, Дългата нощ, мисля, че се казваше. Падането на нощта. Който беше пак с подобен мотив, система, в която има много звезди, смисъл кълбовиден звезден куп и една планета, на която веднъж на всеки примерно 3000 години има една нощ. Винаги цялата планета е огрята от всякъде. Няма нощ, всичко винаги е само ден.
и веднъж на примерно 3000 години има нощ, при което в момента, в който залезе всичко и за примерно за 12 часа има нощ, всички откачат, защото никой никога не е виждал звезди по небето. Почват да горят всичко. Се, what the fuck is this, нали, смисъл, какво става? Откачат, почват да горят всичко, защото ги е страх, нали, защо няма светлина и цивилизацията колапса на всеки 3000 години. Е, това е пак такъв пример. В смисъл, до каква степен всъщност условията ни най-вероятно дава кикстарт. Но минеш ли една степен, т.е. това е началният пламък. При нас наистина астрономията е тръгнала покрай това, че сме използвали определени звезди за, за кога трябва да копаем нивата или кога трябва да се учи нещо. Между другото на китайски знам мугибоши, което би трябвало да означава звездата на житото или нещо. Това звучи на японски, да ти кажа. Не знам. Арктур има такова име, мугибоши. Да, и аз ги, ги бърках в началото. Аз исках да уча японски, обаче ги обърках и... Обърках и стигнах. А виж, като не си проверял... Всъщност това наистина супер интересен разговор. Аз тук ще вметна само, че цялата трилогия за мен беше много интересна с това, освен всички спекулации научни и всички надпревари да се реши този и онзи проблем, задача и така нататък. Много интересно беше избутано напред това боравене с метафорите на човечеството и как метафората понякога помага, нали, да се отключи някакво решение и така нататък. Всъщност има цяло поле на изследвания в когнитивната наука, езикознанието и така нататък, което казва, абе, може би дори науката не е чак толкова универсална, може би дори тя по някакъв начин застава върху основата на това с какво тяло се движим в света, съответно какви метафори от това тяло влизат в езика, в мисълта и така нататък. Но това не означава, че нашето тяло задава формата на науката, каквато е тя в реалността, как я откриваме по-скоро. И трилогията за мен беше много интересна. В третата книга особено има една приказка, която за мен беше сигурно най-приятното нещо от цялата трилогия. Тая приказка е страхотна само да си я прочете човек сама по себе си, но всъщност авторът е навързал какво ли не е в нея, всички проблеми, цялото съзвездие от неща, които те се опитват да решат, е навързана там и може би до някаква степен, то май така и беше обяснено, че трителяните минават през един период на културно развитие, в който се опитат да имитират човешката култура, пишат книги, правят филми и така нататък. И това им помага всъщност да направят този скок, който иначе те не биха могли да направят. Да, защото те преди това нямат всъщност. Нямат способността просто нямат, да правят такива скоци. Да. Че и някак си успяват да ги направят и по-добри от земните, май така се случваше в формата в крайна сметка. Защото земните изпадат в декаданс в някакъв момент. Те, разбира се. Да, пък трителяните, цвеченца, изворчета и така нататък. Добре, очевидно всеки един от тези въпроси може да си говорим цяла вечер, но понеже трябва да изследваме и няколко основни физични проблеми, тъй като дека да си поговорим малко и за наука. Стефане, ти спомена набързо за така наречените софони, които са едно своеобразно оръжие, което трителяните впрягат в борбата си с земляните. Виктор, направо на тебе ти подавам топката да разкажеш какво е софона и доколко той е правдоподобен. Така, каква е идеята с софона? Буквално в книгата, както каза в началото и Стефан, разгъват един протон в много измерения, така че ефективната му повърхност да е много по-голяма и да може да събере някакъв свръхкомпютър, след което го свиват обратно. Сега това разгъване и свиване на измерения звучи супер странно, повече хора като го чуят. Това, първо, има ли такова нещо? Сме сигурни, за да си представите какво имаме предвид по разгъване и свиване. Мислете си за една спирала, която се върти в пространството, коя гледате от много-много-много далече, изглежда просто като една жичка, като нещо едномерно, като една, нали, просто косичка, една коса. Ако зумнете обаче, в един момент ще ви изглежда като нещо двумерно, ще ви изглежда като цилиндър, ако е много нагъта, пружинка, много дълга пружина си мислете. Отдалече изглежда едномерна, ако зумнете, обаче ще видите, че всъщност това е нещо като цилиндър. Навито е второто измерение, така че реално това е уж почти двумерен обект, който е на вид. Ако още зумнете обаче, видите, че е изградена от малки индивидуални парченца, които всъщност са отново едномерни. Нещата могат да имат ефективно различна размерност на различни мащаби. И това е интересното, че в повечето фундаментална физика днес се включва една концепция, че физиката е много по-проста и лесна в многото измерения. И почваме да си, много от теориите ни, като почнем да ги развиваме,
дават безкрайности или нули, или нещо, което го виждаме, че е на масата, предсказва, че не може да съществува, и хората почва да се хващат за главата, what the fuck, нали? Да. И това, което разни умни хора се сещат, абе дайте да добавим повече измерения, защото в математиката така или иначе почваме с N и после накрая казваме, бе, това ще е 3-4, колкото кажете. И се оказва, че много от модерните теории, които се опитват да унифицират физиката, и особено тези, които се опитват да унифицират гравитацията и квантовата теория на полето, изискват повече измерения. И хората се, нали, почват да се чуят сега, като ние не ги виждаме, не виждаме 5 мерни неща, 6 мерни, 10 мерни, и измислят, и може би точно както пружинката, отблизо е едномерна, отдалеч ни изглежда двумерна, от някъде може и тримерна да ни изглежда, зависи как, нали, наистина я описваме. А, може би ние просто виждаме нещата ефективно по някакъв начин, и всъщност детайлите им са, са скрити за нас, нали, завързани са, по същия начин, по който може да увиеш, нали, двумерна повърхност, за да направиш ефективно да изглежда едномерно отдалече. Та, в крайна сметка софоните, точно това е идеята. Възможно ли е това обаче, това ни дига до следващите теми, с които ще говорим след малко. Отговорът е, всъщност има ли ги тия допълнителни измерения? Може ли да ги докажем? Може ли да ги произведем по някакъв начин, да ги докоснем, да ги използваме? Повечето от тях са компактни, което означава, че по някакъв начин са навити и са нагънати. И това е интересното нещо, че в концепцията на книгата, всъщност единствения един малък протон успяват, благодарение на това, че ефективният му размер, степените му на свобода, ако искате, това, което може да се направи върху него, е много повече, отколкото изглежда, се създава компютър там. Къде сме днес с това? Много далече. Много, много, много далече. Най-малкото битче, което сме правили, транзистор, е горе-долу с размерите на атом. Това зад мен е визуализация на полетата как изглеждат. Т.е. с размери горе-долу нанометър, даже десета от нанометър, е най-малкото такова транзисторче. Но това е един елемент. Това е едно нещо, което е ключ. Една лампичка, която казва 0 или 1. Не е компютър. Докато в трите тела, протона, нали, да си представите, това е нещо с размер 10 на минус 15-та метра, което е около вече 10 000 пъти по-малко, и то е свръхкомпютър. Тоест, представете си да вземете свръхкомпютър, с който в момента е с размери десетки метри, да го смалите милиард милион пъти. Но всъщност интересното от цялата работа е, че дори да можете да го направите, този протон нямаше да може да прави всичко, което му атрибутират, защото той с движенията си в книгата, това, което той прави, понеже толкова малък и лек, той се движи навсякъде, буквално обикаля Земята за микросекунди и може да влияе на всички, да им показва неща, да им проектира неща в очите, на цялото небе да прави неща и да шашка хората. Той си има масата на протон, така че не може да удари някой да го убие наистина. Но всъщност това, което за мен е, нали, големия мис от към реалността, е, че нямаше да може да прави всичко това без да нарушава законите на физиката. Mm-hmm. Защото от някъде трябва да дойде тази енергия. Сега тук се измили ръцете авторите по един много хитър начин, т.е. автора, като, нали, казва се, той тапва там някаква вакуумна енергия, има безкрайна енергия, mm-hmm. прави нещата, но всъщност, ако можеха да направят трителяните такъв компютър, според мен, това за мен е един мис, че тази технология да направиш подобен тип компютър на такова фундаментално ниво е много по-високо от абсолютно всички технологии, споменати в книгата. Тоест, ако това го имаха в началото, а им отне толкова време да направят другите неща, това е като да имаш, не знам, ядрения синтез и после да откриеш, че мога да гориш въглища. Малко така. Тоест, примерно, те в някакъв момент ли откриват пътуването с скоростта на светлината? Да. Според теб това също би предположило? Според мен пътуването с скоростта на светлината е low-hanging fruit, в сравнение с това да направиш такъв тип. Okay. И добре, да, пак съвсем. И причината е енергийна, между другото, после ще я говорим тази причина защо е. Защото отивайки отвъд стандартната ни наука днес, следващите предсказания, които може да правим в науката, имаме идея на какъв енергиен мащаб стават. И просто енергията, на която може да направиш това протона да е такъв компютър, със сигурност е много по-висока от тази, при която може да така кракнеш гравитацията, ако трябва така да го кажем. Да, значи това, което прави протона, всъщност е да базика човешката наука, така че тя не може да се развива, да дава грешни резултати от изследванията. Буквално се гаври с всичките ни колайдери на Земята. Да, гаври се с колайдерите и освен това подслушва. Подслушва значи всеки и докторант, чете, който в момента не му се получават експеримент. Може да обвини сафона, да. Да, и освен това, те и учени се самоубиваха в следствие на сафона, тъй като те вменяваха някакви идеи. Да, защото правят всичко възможно, за да ударят спирачата. Оказва, че физиката не съществува. Да. Тоест всичко, което сме извели до сега, изведнъж се оказва, че не е така. Да. Тук една друга вметка. Това е проникнало като влияние даже в философията. Има един канадски философ Меясу, който пише за
различни типове светове, които се срещат в фантастиката и описва един тип 3, го наричам, мисля, че в който науката е невъзможна, следователно и истинската мисъл, съзнание и така нататък стават невъзможни. И той конкретно не говори за тези книги, но един друг автор казва, тия са тип 3. Според мен не са точно тип 3, защото не е истински. Изкуствено индюст. Да, да, но дори философията, всъщност философията в момента много се вълнува от такива системи, които трудно се поддават на описание и бягат от антропоцентричността, т.е. да, човешката наука. Да. Сигурно сложна задача, но това, което естествено се откроява като основен мотив, че има някаква фундаментална разлика в технологичното развитие между човечеството и въпросните трителяни. И удара върху фундаменталната наука е доста очевидно и ефективно оръжие. Сега, тук въпросът е да разберем защо. Защото за лаика, за мен, за дилетанта в физиката не е задължително очевидно защо това, че колайдерите не работят, ще направи така, че аз да не мога да развивам устойчиво технология през следващите няколко стотин години, тъй, защото да мога да отблъсна, нали, въпросната заплаха, която ми предстои. Та, въпросът тук е защо наистина е важна фундаменталната наука в този смисъл и защо те удрят именно нея? Всичко, което имаме днес, така да кажа, на което се радваме днес като технология, е фундаментална наука преди повече от 60 години. Да. Реално ние в последните 60 години почти нямаме мърдане в фундаменталната наука, което между другото е малко стряскащо и притесняващо, че може да има софони. Но реалистично, ако се замислите, има един много хубав пример, който обичам. Преди 60-70 години, за да се открие нова частица, и позитрона е тая нова частица, и реално първите частици, които се откриват, електрон, позитрон и така нататък, отнема няколко стотин долара, няколко хиляди долара и гаража на някакъв учен, който просто в свободното време си чигърта, както ти казваш, бе, тук да блъсна ти работа, да ви какво ще стане. Електрона като технология, като знание как да определяме електрона, реално е отговорен за всичко около нас. Днес като технология, почти всичко. 90% от технологията, която реално комерциално ние ползваме на дневна база, няма да говоря сега за ядрената част, но това ще го спомене и него. Реално последната фундаментална наука, в която нещо ново се теоризира, и до ден днешен може да се докаже, но е доказвано, е 60-те години. Квантовата хромодинамика е едно от последните неща, които се прави по тая насока. След това всичко, което се прави, е все още недоказано, а в последните 50-60 години ние трупаме, нали, пример за това днес как намираме частици, в ЦЕРН реално 2012-та Хиггс бозона, който беше намерен, той струва реално стотици милиони в най-оптимистичния случай, в който може да го кажете, милиарди в реалността. И като частица, нищо не ни е донесъл до днешен практическо. Нали, имаме едно забавено очевидно, понеже електрона, един човек в гаража си го намира и почва да прави неща, които за следващите 60 години язди цялата индустрия върху тях. Последните големи неща, като квантова хромодинамика, квантова електродинамика, въобще квантова теория на полето, са 60-те години. До ден днешен всички чипове и всички иновации, които правим за все по-малки компютри, яздят на тях. Няма фундаментално нова физика в тях, никаква. Тоест, те просто аплайват това, което сме намерили 60-те години и се опитват да оптимизират процеса, да изкарат още 10%, още 5%, колкото можем, но качествено няма джъмп. Реално, ако видиш компютри от 70-те до днешните, качествено няма много голяма разлика в логиката. Архитектурата на фон Нойман до ден днешен се ползва. Просто транзисторите стават по-малки. Тук там има нещо, което се появява, но пак не е нова фундаментална наука. Най-явният пример за това са гравитационните вълни. Той е приятел, който ми е на чорапа. Преди 100 години реално теоризира гравитационните вълни. Ние ги измерваме 2014 и 15-та ли беше. И реално не намираме разлика в предикшена. Тоест това, което той каза преди 100 години, просто казваме да, всъщност наистина е така. Виждаме го сега по-явно, по-точно. Все по-точно ще го виждаме. Но тук идва един момент, кога ще видим нещо ново. Защото 30-те години, 20-те години, бума на технологиите идва, защото виждаме нови неща. Пускаме в колайдера някакви неща, има нови частици, има нещо, което никой не знае какво е, всички се хващат за главата, particle zoom казват. От 60-те години, откакто ги обясняваме горе-долу ефективно, до ден днешен ние на практика изненада не сме имали. Не сме имали в някои от тия колайдери да случи нещо, което да е, това никога не го бях виждал. Много малки изключения има за неща, които хинтват към други неща, но реално отвъд този стандартен модел, който тогава сме направили, почти нямаме мърдане. И всъщност тук идва въпросът кога? Нали, смисъл, кога ще е следващото, колко още милиарда трябва да вложим, в колко по-голям трябва да е следващия ЦЕРН, за да стане това нещо. И плашещият отговор е, че някои от така песимистичните естимати
казват, че оптимистичните естимати казват, че може би трябва да около 1000 км следващия колайдър в диаметър. Mm-hmm. Не 3 км, не 10 км, а 1000 км, което няма лесно да се финансира. А песимистичните естимати казват, че трябва да е около Земята или за да стигнем наистина силните режими на гравитация, където наистина да може да кажем квантова гравитация как работи от експеримент, а не от сухи теории, би било даже с размерите на орбита на Марс или нещо подобно в Слънчевата система. Така че тук идва момента, всъщност технологичното развитие до каква степен е блокирано, защото в момента вече удряме лимита, в който най-малкият компютър, който правим, mm-hmm. най-малките му компоненти, забелязали сте, вече спира този растеж експонентата. И всъщност, надявам се, няма истински софони, почти сигурност няма, но всъщност тук идва момента, възможно ли е без експеримент да направим нещо, понеже според мен отговорът е не. Да. Всяка друга голяма наука, която е правена до момента, винаги е започнала от някакъв експеримент. И всъщност най-обещаващите теории, които имаме, проблема има, че са твърде общи. Mm-hmm. И толкова са общи, че с тях да опишете струнната теория, ще сте чували, с тях да опишете струнната теория, за да опишете как работи един атом, е като с теория на квантовата теория на полето, да опишете как работи кафемашина. Ако ви напиша уравненията на стандартния модел, ако някой от вас може да ми пише как работи кафемашина от тях директно, вие ще спечелите нова награда, понеже никой няма такова дълбоко разбиране на стандартния модел. Да. А то тук ти всъщност говориш за един много странен парадокс, в който... Както ти обясни, в миналото сме наблюдали някаква динамика в следствие на проби в фундаменталната наука, имаме нова технология. Днес изглежда сякаш двете са се заключили взаимно. За да имаме нова наука, не трябва нова технология. За да имаме нова технология, до някаква степен не трябва нова наука. Да. И тук сега никой не може да каже, че няма утре да се случи нещо, което всички сме изпуснали, просто mm-hmm. тапаци, което може да е наистина, защото ние сме си набили в главата някакъв фреймворк, някаква концепция, mm-hmm. в която примерно всички си мислим за частици. Фундаментално частицата не е добре дефинирана. Да, да. Е, такива неща има, които не е ясно къде трябва да се разбута. Може да се окаже, че сега имаме данните, просто никой не ги интерпретира правилно, но ако приемем, че това, което имаме, що годе е вярно, изглежда, че следващите големи неща са на много по-различен мащаб. Което пак не е шоу-стопър, защото дори днес технологично колайдер в орбита не може да направим. То всъщност в третата книга, ако не се лъжа, имаше точно такова, такава мегаструктура. Да, астероидите около някаква орбита. Юпитер беше. Да, нещо такова. Да, астероидния пояс, нещо такова. Казваш, че нали, не знаеш откъде би дошло нали, един такъв подобен проб. Ако знаеш, ще да го направя, да ме гледат. Да, въпросът е, че някой казва, че подобен пробив е възможен именно пък ако се докоснем до една свръхразвита цивилизация, която ако извадиме късмет може да е добронамерена в крайна сметка. И това всъщност е доста експлоатирана тема в цялата научна фантастика. Тази среща между нали, човешката цивилизация и извънземна цивилизация, при които разликите изобщо не са тривиални. И по някой път, често, но по някой път се случва едно такова взаимно опрашване. Да, случва ли се това в научната фантастика? Има ли няколко примера, които можем да дадем? Примери много. Mm-hmm. Даже това си е най-много примери да. За това. Интересно е, че тук е много песимистичен сценария, mm-hmm. който е описан нали, с Тъмната гора и така нататък. Това е антиутопия. Даже мисля, че Чавдар Парушев, аз така не му прочетох статията, mm-hmm. но мисля, че той го дава като пример за ултимативната антиутопия в Вселената, че винаги има някой, който те дебне да те унищожи, защото не иска да се развиеш до неговото ниво. Но има и много по-положителни погледи към това. Примерно Иван Ефремов, в един от романите си някой негов герой се появява и казва: да, мислил съм си, ако има вид, който е толкова напреднал, че да може да прави и какво си, това би било страшно. Обаче тогава се сещам, че всъщност това би бил един много изостанал и глупав вид и нали, mm-hmm. да не е осъзнал, че това са нали, някакви глупави неща. Така че нали, двете гледни точки се бият много. Един хубав пример е поредицата на Дейвид Брин за Аплифта, mm-hmm. където в цялата в галактиката съществуват много разумни видове и обща практика е те да издирват по-ниско развити видове, които още не са постигнали истинска интелигентност, технологично общество и така нататък, и да ги аплифнат, т.е. да им помогнат те да скочат да ги възвисят. Някакво, да, ги възвисят, както в на Милен Русков романа. Да. И всъщност всеки
напреднал вид си има клиенти, които са, нали, ъплифнатите от него видове. Mm-hmm. Те му служат за там 100 000 години или нещо от сорта. И има една космическа йерархия, нали, което е като някакво повторение на някакви почти феодални общества на Земята. И човечеството се оказва някакъв странен такъв пример, който никой не го е ъплифнал. Mm-hmm. Даже само тръгва да ъплифтва делфини, кучета и така нататък. Това е един хубав пример. Делфините няма да се гласат. Делфините може да имат нещо против. Брин е астроном, ако не се лъжа по образование, така че mm-hmm. сравнително интересно тази гледна точка. Друг много хубав пример е Ян Банкс и културата, където има пак много различни космически общества, цивилизации. Има няколко много големи такива, едно от тях е културата, което се е развило до някаква много далечна, до някакво много високо състояние, до нещо като на практика утопия. Mm-hmm. Те се опитват да помогнат всъщност на повечето цивилизации да избегнат някакви колапси, намесват се в космически конфликти и така нататък, но в повечето случаи го правят тайно от по-ниско развитите общества, внедряват си агенти сред тях и така нататък. И то в енциклопедията на научната фантастика, ако човек отиде и потърси парадокса на Ферми, защо, нали, не сме се срещнали още с извънземни или доказателства за извънземни, това са някои от различните хипотези. Mm-hmm. Или има някои, както тук в трилогията, зачиства по-ниско стоящите, или извънземните се крият, не ни се показват, mm-hmm. или пък все още нямаме технологията да ги видим и така нататък. Така че, да, много варират от утопичното до антиутопичното, и по средата има всякакви други сценарии. А тотално извън тях пък е Станислав Лем, който споменах, с неговите извънземни, които в някои случаи дори не разбират, че контактуват с разумно същество. Ние се опитваме, те дори не разбират, че някой се опитва да влезе в връзка с... Едно мравката ти маха отдолу и... Да, както тук, нали, ние сме сравнени с мравки. В... Да, болечки, да. Да, и като... Сетих се просто за книгите на Вебер, или как се казваше, французина с мравките. Бернар Вербер. Вербер, да. Да, да, Вербер. Да, това е фундаменталният въпрос, който, заради който на мен ми беше интересна най-вече тази книга. Как третираме, той е по същността си фундаментален етически въпрос, как третираме другия, дали го третираме като враг или като приятел някъде по средата, и всъщност как настройваме собственото съществуване спрямо тази нагласа. И ако решението на парадокса на Ферми действително е, че всички в Вселената се дебнат ни други, се опитват да се избият, и че ние не сме се свързали с друга цивилизация разумна, не защото ние не можем или те не могат, а защото никой не иска, защото те не искат да се свързват с нас, това действително означава, че трябва да се направи в този случай избор, тъй като човечеството вече има изградена някаква цивилизация, която не е изцяло прагматична, в която имаме култура, имаме изкуство, имаме безполезни неща, имаме безполезна наука, имаме хора, които изследват кубичната лайна на животните, и така, и така нататък. Дали тези неща да ги премахнем и да се превърнем в пълни къзове, или да останем до известна степен пичове. Да. Третата книга, мисля, че имаше така, един от много, няколкото твърде неприятни персонажи на Лю Цесин, казва, че ако изгубим човешкото, губим много, но ако изгубим животинското, губим всичко. Да. Но тук точно е момента, в който реално точно въпросът в фундамента наука се появява, понеже нея не можеш да я финансираш, нея не можеш да я предскажеш. Нито едно от големите фундаментални открития не е таргетирано. Винаги инженерен гефорт е таргетиран. Mm-hmm. В смисъл, ако се опиташ да таргетираш преди 100 години, да кажеш, абе, Айнщайн, ще дам тук едни пари, моля се, намери тая обща теория, бе. Никакъв шанс. Мисъл, на който да го направиш, в момента, в който открита обща теория, ако кажеш на инженер, давам ти тия пари да ми направиш гравитационен детектор за гравитационни вълни, това вече е друга тема. Там може да предвидиш колко време ще отнеме, може да стимираш, може да видиш, но като нямаш концепция какво всъщност е там, а тя фундаменталната наука е точно тая концепция, този модел. Точно затова е толкова трудно да се предскаже, и затова, въпреки това, което казах в началото, винаги има шанс утре от някъде да изникне, нали, новата ни еврика. Тук всъщност наистина много интересен въпрос е как методологията, с която правим наука, как подхранва тия практики, нали, ако имаме едно по-демократично
правене на наука, в което повече хора могат да се включат, включително дилетанти и така нататък, за да може някой изведнъж, нали, нещо там да пробва и да се натъкне без да иска дори. Нали. Така че тия социологически модели са много интересни. Които той да, но социологическия модел, в който се намираме до някаква степен е неизбежен, защото аз не съм сигурен дали мога да се открие вече частица в епроветка, честно казано, но пък кой знае. Във всеки случай, нали, един такъв подобен пробив е възможен, ако срещнем една добронамерена цивилизация, но всъщност картинката, която ни описва Лиуца Син е доста по-мрачна. Историята на Земята също не показва добре за... Да, някакси това, което се откроява е, че развитието на една такава софистицирана етична система, с която ние все още развиваме и не сме все още там, в която да обичаш ближния си и всички живи същества около себе си, явно това не е някакъв еволюционен императив. И ако приемем, че еволюцията всъщност е механизма, по който се развиват организмите в зависимост от средата си, шансът е, че повечето от тях, нали, в определен етап, в който се намират, ще са същите газове като нас, както ти се изрази. И ще се съревновават за ресурси. Та, именно в такава вселена всъщност се оказва, че живееме ние в света на земното минало и на трите тела. Една много радикална картинка на така международен реализъм, дали, ако трябва да направим аналогия с международните отношения, в която всеки е срещу всеки. И всъщност в този сблъсък имаш цивилизации на различно ниво на технологично развитие, някои от които са, нали, тотално наскачат дори и способността ни да си ги представим, макар че Лиуца Син го прави. Но има едно конкретно проявление на една технология, върху която искам конкретно да се спрем, тъй като тя е един от наистина шокиращите моменти в романа, нещо, което аз няма да разкривам, но нека да поговорим малко за капката. Капката е едно трително оръжие, което заедно с Софона са, така се каже, двата работни коня в тяхното военно усилие. Та капката на мен ми взриви главата просто като идея и затова пак ти давам думата на теб. Разкажи, що е то капката, без да казваш какво е направила в романа. Без спойлер, да. Капката е много интересно нещо. Тя е направена реално от това, което ние наричаме странна материя, всъщност зависи как я гледате. Направена от нещо, което не е направено от ядра. Не са протони, неутрони, не е този тип материя, който ние сме свикнали да живеем с около нас, а е нещо, при което протоните и неутроните са толкова смазани, че се е получила една супа, която се нарича кварк-гуонна плазма, може и нещо друго да е, може чисто кварка материя да е, толкова е плътна, че всъщност самата капка е нещо с ужасно голяма маса. Тя е нещо много мъничко, което има масата на, да не кажа голяма дума, на малка луна, вече не спомням. А мисля, че размерите в романа са на малък автомобил, примерно. Да, но размерите са на малък автомобил. Да. И тя е нещо уникално, защото такъв тип материя всъщност съществува. Тоест, това е някакъв тип уникална материя, която трителяните използват, но в космоса всъщност тази материя съществува в нещо наречено неутронни звезди. И ние знаем, че такава материя съществува, но не може да си представим днес технологично някой да изработи нещо от нея, защото за да си представите материята, може да сменим на другата част, всъщност единственото място в Вселената, в което знаем, че такава материя съществува, са едни от най-компактните обекти. Това са обекти, които са останали след смъртта на огромни звезди, наистина огромни звезди, по десетки пъти по-масивни от наше Слънце, след като са се взривили в края на живота си. Това е обект, който има размерите на малък град горе-долу, около 12 км в диаметър, но който има по-голяма маса от тая на Слънцето. Плътността му е толкова брутална, т.е. представете си нещо, което има около 1 милион пъти по-голяма маса от тая на Земята, но има размер колкото малък град. Плътността на такова нещо е толкова огромна, че собствената му гравитация, това е нещото, което имате преди черна дупка. Малко още, ако се похрани, ако изяде някоя съседна звезда, може да се превърне вече в черна дупка, но това има твърда материя за разлика от черната дупка, има твърда повърхност, на теория може да каснеш на него, макар че ще бъдеш сплескан буквално. За да си представите за каква плътност говорим, едно купче с размер сантиметър на сантиметър на сантиметър, едно купче захар, нали, с размер на купче захар, от този материал би имал маса по-голяма от абсолютно всички автомобили и кораби на Земята взети заедно. Тоест, ако вземете всички кораби, всички кули, всички автобуси, даже и танковете може да добавите, всички тия неща, общата им маса ще е по-малко, отколкото на едно такова купче от този материал. Тоест, толкова е плътен, толкова е компресиран, за да получите този материал, трябва да вземете Слънцето, което е 100 пъти по-голямо от Земята, и да го свиете до този размер, който е показан на картинката. И всъщност концепцията, че някой може да го управлява това нещо, че може да направи от него форма, която да е self-consistent, така да се каже, да не се... Интересното е, че такава материя, ако я оформиш с размери на автомобил,
тя няма да седи под формата на автомобил. Тя ще се смажи под собствената си гравитация и ще стане сфера. Просто всяка точка, буквално ако имате планина с 1 сантиметр над една неутронна звезда, при вратенето и толкова силни гравитационни вълни ще излучи, че ще унищожи тая планинка и ще изхвърли, ще е почти перфектна сфера. Така че това е интересното нещо, всъщност, че толкова брутална технология, нали, може да се представи, и как се сещате, подобна капчица, подобна броня, подобна плътност на материята не е безобидна. Как би класирал това нещо спрямо сафона и светлинното предвижване по трудност? Това е нещо, което физически знаем, че е възможно. Тоест тази материя съществува, знаем, че има материя с такива свойства, не може да си представим технологично някой да я създаде. Сафона е нещо, което дори теоретично не знаем дали е възможно. Тоест дори теоретично не е ясно дали има принцип на физиката, с който да се разшири протона и да се направи такова нещо. Така че това е по-лесно от сафона за мен. От друга страна, сафона да е най-трудно нещо. Формата на капка обаче. Да. Да, трябва да е, но това е технологичен проблем. Тоест, на практика мога да напиша уравнение, в което да ти кажа какво налягане ти трябва, за да я задържи в формата на капка. Това, че ние не знаем за нищо, което да направи такова налягане, за да го задържи като капка, нали, за да не се свие в сфера веднага, не означава, че не е възможно физически. Така че за мен физическата възможност е първото условие, след това идва инженерната, но сафона е, даже физическата няма. За момент при нас. Да, всъщност въпросната капка, която съм сигурен хората, които не са чели книгата, че в един момент ще има какво за Бога стана току-що, е едно оръжие, което триталяните впрягат. Както разбираме, нали, те трябва да са доста по-напреднали от това, което всъщност е показано в Мраз, да е впрегнат тази капка на работа. Но пък тя... Между тук имам един аргумент. За мен, това докато го четях, си мислех през цялото време, ако те могат да боравят с такава материя, те, дори изцяло теоретично, само като мащаби, би трябвало да имат достатъчно енергия, за да могат да си позиционират две от звездите стабилно. Да си оправят системата. Не се шегувам. Наистина би трябвало да могат да придвижат звезда, ако имат такъв тип технология. Чисто като сили и като нали, смисъл, форсис, които им плойват, за да задържат подобна форма. Да. Блиуца си не трябва да използва малко повече научни консултати. Просто ми стана тъжно. Бе, тия хора защо искат да принасят? Ние тук нищо нямаме. Почти какво... Само едно слънце. Да, във всеки случай се стига до един момент и тук може би ще дам крачка назад и ще се върна на една, на друга тема, на социологията, на тази динамика между различните цивилизации, които потенциално обитават Вселената. Една пълна Вселена, както всъщност се оказва. Капката е, нали, един такъв подобен символ за превъзходството всъщност на тази цивилизация, и тогава човечеството, отново без да спойвам много нещата, просто решава, че трябва да предприеме нова тактика, тъй като достига до някои, така се каже, социологически изводи за това как работи Вселената около нас, ако приемем като даденост, че тя е гъсто населена. И всъщност се стига до каква хипотеза? Кой от вас иска да разкаже за това как изглежда Вселената в този сценарий? Нека. Чай, какво имаш преди? Тъмната гора. Ами, не, нали, говорихме, да, че Вселената е тъм, значи вселенска социология го е нарекла. Да. Той е една нова наука, която една от героините основава в романа, и според тази вселенска социология, тя имаше два постулата. Едната е, че цивилизациите се увеличават постоянно и че количеството на ресурсите в Вселената не се променя. Да. Тоест имаме една нарастваща конкуренция за ресурси в Вселената, и заглавието на втория том, Тъмна гора, идва именно от идеята, че Вселената е тъмна гора, в която всички се крият и се дебнат един друг, и който може да унищожи някой друг, го прави, без да задава въпроси. Да, да. И всъщност човечеството, изправено пред тая реалност, която внезапно осъзнава, освен че имаме заплахата на трителяните, имаме заплахата и на цялата останала Вселена. И тогава всъщност се случва и един колективен психологически феномен, който ние често наблюдаваме в филмите, например, и често пъти в литературата като мотив, и това е способността на човечеството да се обедини срещу общата заплаха. Това вече се е превърнало в така своего рода клише. Но всъщност във фантастичната литература виждаме ли някакви други подобни сценарии, които са се развили не по стандартния и класическия начин? Ако трябва да говорим за колективната ни реакция към една такава външна заплаха и ситуация. И в положителен, и в негативния, мисля, че всички можем да си го представим.
Да, ами... много е хубаво, извинявай, да. Как всъщност изведнъж осъзнаваме, че Вселена, човечеството осъзнава, че Вселената е тъмна гора и до тогава сме, извънземните коста, да. А след това, опа, не бяхме. Да, точно така, да. Да, сещам се за Артър Кларк, който има една поредица, Окото на времето, мисля, че беше първата, втората книга с Слънчева буря, ако не се лъжа. Значи, някой откриваше слънчево изригване, което показваше, че примерно след 5 или 10 години ще има още едно слънчево изригване, което ще помете целия живот на Земята. Mm-hmm. И съответно човечеството се стяга, загърбва всички дрязги и така нататък и строи един щит, който да спре това изригване. Това е много груби спомени, но това е характерно според мен за този тип. По-така ориентирана към инженерните проблеми, науката, фантастика, т.е. твърдата наука, която се опитва да решава такива много големи проблеми. Но също така е характерно и за точно утопичната литература, където това е всъщност проблема, как човечеството да си каже, това са нещата, за които искаме да се борим, дайте да седнем. И да измислим как това да стане, което е адски труден проблем, както е ясно. Аз затова и може би бих репликирал малко тук Лио Цасин, че може би от еволюционна гледна точка, като включим и космическата социология и така нататък вътре, всъщност може би е необходимо да започне малко повече да ни пука за останалите, които не са нас, защото ние го живеем това в момента, нали, с промените в климата и така нататък. Това е точно един такъв проблем, който изисква ние да мислим 50, 100, 200 години напред и то не е само от гледна точка на човека. Така че и всъщност тая трилогия понякога така леко алегорично според мен говори и за тези неща. Не да, тъй като той има няколко поколения реално. Докато дойде трителяните имаше около 200 години, така че реално е доста... 400. Доста лежит, 400 бяха, окей. Да. Даже в някакъв момент... Имаш хора, които не им пукаше просто, нали? Да, в някакъв момент се установи, че човечеството ще умре, може би, обаче поне може да се поживее там 50-100 години. Хората бяха, супер, поне, нали, няма да се... Да, да, да. Мен няма да ме засегне. Но това е централен въпрос и даже последните години виждаме доста фантастики, които се опитват точно него да решават. Но по-скоро от гледна точка на проблемите с климата. Да, да. Да. Тип такава алегория. Да, това всъщност е може би най-интересната, поне конкретно за мен, част от романа като човек-хуманитарист, именно да наблюдаваш трансформацията на човечеството, над което е надвиснала тази заплаха и то разполага с някакво време, 4 века, нали, от гледната точка на един човешки живот, вероятно не изглежда толкова много, но със сигурност в романа са достатъчно, тъй защото да видим най-различни проявления на човешката раса, които просто изумяват, нали? Да видим как в различни условия, например в едно проспериращо общество, което се случва в един момент, имаме хора, които са полувоаморфни, всички приличат, сякаш са от кей-поп банда, нали? И как това се отразява на културата и на колективната им психика и съответно пък имаш и периоди, в които нищо не достига. И всички сме в жестока криза. В този смисъл и фантастиката, и конкретно книгата е един много хубав поглед към човешката природа и как тя се манифестира в различните ситуации. Много хора пишат в последните години, когато се занимават с тези проблеми, че един от основните проблеми, свързани с хората, не с фундаменталната наука, е, че ние просто трудно си представяме неща в такива мащаби. Да. Пространствени, но и времеви мащаби, как мислиш примерно за 7 поколения след себе си и така нататък, как си представяш изобщо промените в климата, които за да бъдат установени е трябвало да бъде събран един гигантски научен апарат в рамките на много години и така нататък. И всъщност за мен научната фантастика е най-ценна може би с този когнитивен мапинг, който тя прави, нали, се опитва да преведе един проблем на някакво по-емоционално ниво, където ти чрез история, герои и така нататък, да можеш да усетиш, ти няма да го разбереш на 100%, няма да разбереш как е направен софона и така нататък, но може би ще започнеш да мислиш в някакви такива мащаби и следващия път, като се сблъскаш някакъв такъв проблем, всъщност няма да се прибереш човешката си черупка.
Аз ще кажеш, дайте да видим, нали, тук да можем да използваме някакви примери. То всъщност тук е много по-екстремно. В смисъл, това, което прави романа, е да вземе много по-екстремна ситуация, много по-лоши вероятности да оцелееш, нали, така нататък, но реално е, излага проблеми, които днес в по-малка вероятност ги знаем. Да, това е този цикъл, всъщност, с който доста се... Доста се използва, че трудните времена раждат силни хора, които предизвикват лесни времена, които раждат слаби хора, които предизвикват трудни времена. Това е доста добре засегнато в романа, доколко е реално историческо наблюдение, което издържа исторически анализ, не знам. Но, в смисъл, много хубаво е показано точно това от гледна точка на отношението към извънземните. Точно ли имаме някаква много кардинална заплаха в началото, която предизвиква голяма криза. И това поражда някакъв отпор от страна на човечеството. Някакви хора, нали, от старата епоха казват, дай тук ще ги отрепим извънземните. И появяват се хора или един човек, който успява да така постави трителяните на колене за известно време и следва период на дълго благоденствие, в който се оказва изведнъж неочаквано за управляващите, че хората престават да възприемат трителяните като реална заплаха. И оттам нататък те вече смятат, че тази защита, тази сила, която човечеството проявява към тези трителяни, не е необходима. И съответно свалят гарда и после дева. Нали, объркахме нещата, не трябваше да сваляме гарда. Точно така. Интересно ми е, понеже съм чел българската версия, така ли го преведе? Знаеш, много интересно, имаше първоначално в моя ръкопис псовни, обаче редакторката ми ги маха. Но това е друго. Да, аз просто се замислям, действително има толкова много теми, които мога да разискваме с часове. Очевидно се опитваме тук да продадем книгата. Това вероятно е най-интересният инфомършъл, на който сте виждали. На мен ми е интересно всъщност това с контакта за извънземните, както и в момента какво е отношението на учените към това. Трябва ли да се свързваме с тях, не трябва ли? Нали, Стивън Хокинг последно се обяви, че не е добра идея, какво се прави по въпроса, прави ли се нещо, възможно ли е да пращаме сигнали, как да пращаме тия сигнали. Ето, това... Не мога да направиш разумен анализ на базата на някакви факти или така разумни допускания в крайна сметка. То е въпрос на лично мнение, може би, на този етап. Да. Абсолютно, да. Има много опити все още. Чисто като дори следене на небето, всъщност хората това, което не осъзнават, е колко далече са обектите и колко трудно е да получи или изпрати сигнал. Само за да ви дам пример, до най-близката ни звезда, разстоянието е около 300 000 пъти повече, отколкото от Земята до Слънцето. И понеже електронните вълни, като ги пуснеш, те намаляват на втора степен, реално ти трябват не 300 000 пъти по-мощен носилател, а ти трябва 300 000 пъти на втора, което е 9 по 10 на 12, което е, нали, 1000 милиарда, не съм сигурен какво се води вече. Тоест, и това е за най-близката звезда. И това е за да насочиш много тайтли към нея едно лъчче, което ако извънземния е малко по-настрани, няма да го чуе. И всъщност е много трудно таргетирано да изпращаш силни сигнали. Всъщност точно за това в книгата, нали, той усилвател, който беше Слънцето, за радиоинженерите, защото знам, че има отзатени в публиката, не се възмущавайте, изпращат сигнал към Слънцето в определена честота и то буквално амплифайва на всички посоки с много голяма мощност, наистина брутална. Нали, така реално комуникират. Това за жалост го нямаме, или може би за хубаво го нямаме. Да. Няма такъв механизъм, който да познаваме. Но интересното е, че дори със слушането има страшно много инициативи. Освен SETI, за които всички знаете, има една голяма инициатива Breakthrough Listen, която строи и използва по-стари телескопи, строят и нови телескопи. Като повечето цели в момента са да се търсят разни white field, понеже не знаем откъде да гледаме, не знаем къде да слушаме. Имали сме и гафове в миналото, има случаи, в които пращаме лъч към звезден куп. Обаче не сме сметнали как той се движи, реално той ще се придвижи и ние ще го подминем с нашия луч комуникация. Трябва такива неща е имало, но в момента има доста усилия за това най-вече да се слуша, защото това някакси не струва по-лесното, понеже ако има убер напреднала цивилизация, би трябвало да могат, нали, въобще ако предават на електромагнитни вълни, нали, ако не ползват нещо друго, по-лесно би било в някакъв смисъл да ги чуем, ако те са убер адванс, отколкото ние да се опитаме да им изпратим нещо, но разбира се, има и варианта вече да са ни чули, вече да пътуват насам и така нататък. Какво пращаме всъщност ние в момента? Това, което правим, са самодекодиращи се съобщения, което е много интересно, защото самите съобщения съдържат някаква концепция за времето,
в което трябва да се, нали, mm-hmm. т.е. за някакъв минимален бит, минимална единица, в която да се четат, и с бинарен код вече се описва някакъв тип азбука. Обикновено точно такъв тип самодекодиращи се. Освен, нали, физическите артефакти, които са Voyager-ите, които някъде някой ден някой може да намери, макар че им отнеме mm-hmm. стотици хиляди години до най-близката звезда, чисто като радиоемисии обикновено са таргетирани бърстове на определени места, но най-вече е слушане. И между другото, от слушането интересното е, че имаме два сигнала в последните две години, които един от тях, нали, беше потвърден, че така изглежда като нещо, което е artificially made, т.е. не изглежда като нещо природно изкарано. Минусът е, че винаги имаш шанс за интерференция и за някакво отражение. Т.е. това е много трудното в радиото, че ти слушаш нагоре, обаче ако някой сателит в момента комуникира с една друга антена там и се отрази, или дори не се отрази, може да дойде при теб неговия сигнал за секунда и да си помислиш, о, видях нещо. Да. Но много е трудно, защото ние реално всички тия неща са базирани на нашите презумпции за това какво е информация, как ние предаваме информация. Хубавата новина е, че имаме начин, ако видим някакъв сигнал, ако запишем просто някаква част от спектъра, да кажем това възможно ли естествено да се получи или не. Да. Добре, господа, аз предлагам, ние имаме още една тема да дискутираме накратко, но предлагам сега да направим почивката и ще се върнем после към последната ни тема, която искаме да обсъдим. И междувременно тогава ще се включим и с въпросите на нашите зрители. Почивката, да речем 15-20 минути, санитарна. Междувременно може да се възползвате от това да разгледате и нашият щанд. Това е един много хубав начин да подкрепите това, което правим. Днес, разбира се, сме подготвили най-малко копия от романа и една страхотна кутия, нашата културна кутия, в която може да намерите и интервю с Стефан Русинов. Още един готин начин, по който да ни подкрепите. Та, вземете си по едно питие и ще се видим отново след 20 минути. Добре, момчета, заповядайте на сцената. Продължаваме с дискусията. Онези от вас, които са на щанда, пазарувайте, не бързайте. Седни, бе. Така. Здраве ви. Пам. Наздраве. Наздраве. Стефан, що не пиеш? Наздраве, наздраве. Не, аз... Казах, не, аз. Че ако пина, ще говоря много. Добре. Ами окей, на нас ни остана една много интересна тема, която трябва да обсъдим. Интересна особено от гледна точка на физиката, тъй като там вече, нали, що се отнася до социалната страна, дори според мен не си струва човек и да спекулира, оставяме го на читателите сами да мислят в рамките на това, което ще говорим сега, но в романа много сериозно се засяга темата за многото измерения. Като може би най-ярката проява на това е, като си говорихме за Тъмната гора и за това, че съществуват множество все по-развити и по-развити цивилизации, някои от тях в... така склонността си да унищожават по-слабите от тях цивилизации, впрягат и едно много интересно оръжие, което те описват като лищче. Какво прави това лищче? Кой от вас, господа, иска да разкаже? Всъщност, защото аз не съм много убеден, че мога да го разкажа по най-добрия възможен начин. Така наречения измеренчески. Измеренчески, да. Да, много е интересна тази идея, поне мен лично много ме развълнува. Векторно фолио или какво беше нещо такова? А това не помня. Векторно фолио. Това не помня, съм го писал. Да. Не знам, може. Не аз много неща не помня. Тази идея, че както развитието на Земята чисто като материя, като физика и като условия не може да бъде предвидено. Тоест не можем да го възприемем като нещо детерминирано, защото човешката дейност въздейства върху Земята и върху нейното развитие, включително върху, примерно, опустиняването на различни райони и така нататък. Човешката дейност не може да бъде определена и предвидена въз основа на определени физически принципи. И този принцип Лио Цзисин го налага и върху самата Вселена. Имайки ние множество цивилизации, които воюват по странни начини в Вселената, те оказват влияние върху самата физика, върху самите физични принципи. Тоест Лио Цзисин в третата част, или неговия персонаж, казва, че в някакъв смисъл илюзия ние да достигнем до някакви фундаментални принципи, т.е. еднакви принципи за цялата Вселена, защото върху нея е било въздействано от тези цивилизации. Един от начините, по които бива въздействано, и това е
също много интересно, че много развити цивилизации си имат специална длъжност, човек, който просто седи в една кабинка и наблюдава къде ще се чуе някъде от Вселената, дали ще се чуе някъде цивилизация, дали той ще прецени, че е разумна, опасна, но и да не прецени, че е опасна, цак-цак-цак, едно копче натиска и тая цивилизация е унищожена. Просто един такъв пеещия беше в книгата. И един от начините, едно от оръжията, които са по-сериозните оръжия, това е хубаво обяснено как земната цивилизация си е заслужила по тежкото оръжие, т.е. тя е опасна цивилизация, е така нареченото лище, което бива пратено в съответната звездна система, планетна система и започва да прави някакви неща, които аз, нали, не мога да обясня, но най-общо казано, то двумеризира триизмерното пространство, сплесква го. Това е оръжието и това е, така, може би, грандиозната сцена в третия том, как Слънчевата система бива сплесната. Точно така, да. Та, като хипотеза, как ти се струва това? Това е много интересно, като концепция. Аз бях много изненадан от него. Въобще идеята да воюваш с законите на физиката, т.е. това не е единственото място, на където се среща, но обикновено всички места, на които съм го срещал, това са били някакви същества извън Вселената, т.е. това са били неща от, нали, или говорим за някакъв тип мулти-хиперсвселена, whatever, нещо, което е извън нашето, а в този случай интересното е, че са същества в нашето, които променят буквално environment-а си, променят това, в което живеят. Това е малко сякаш, ако воюваме в океана, нали, ние умишлено да пресушим океана, за да потопим вражеските кораби или нещо подобно, което е на такъв мащаб, на който ние днес не знаем дали това е възможно. Сега, първата тема, която е въобще воюването с личните закони, днешното ни разбиране за физиката, ние очевидно не можем да го правим това нещо, е, че има някакъв фундамент, който ние не пипаме и не разбираме. И днешния парадигъм, ако искате въобще в физиката, днешната концепция, нали, въобще визия, е, че само неща извън Вселената, които ние изобщо не можем да си представим, биха могли да влияят на това нещо, въобще нещо може. И има едно такова изказване, което аз обичам. Абе, даже Бог може ли да промени Вселената, ако искаше? Нали, смисъл, колко е силен всъщност, знае ли какво ще стане и може ли да я предвиди? Тук аз имам нива на божества за това, но всъщност, доколкото на нас ни е известно, физиката навсякъде е еднаква и нейните закони са нещо, което ние не може да пипаме, и от тук идва и проблема да естимираме нещо, което не знаем като принцип. Обаче интересно ще бъде, ако се окаже, всъщност се изменима. И ако се окаже, че еволюират тези закони, дори ние да не може да ги променяме, ако еволюират по някакъв начин. Понеже тогава вече неща стават много по-трудни за предсказание и има случаи, в които сме грешали за нещо, което сме си мислили, че е постоянно, а също се променя. Пример е константата на Хъбъл, която не е константа, всъщност преди 100 години виждаме разни неща, казваме, тук има една константа и се оказва, че тя се променя с времето. Това е скоростта, с която се разширява Вселената? Да, това е скоростта, с която се разширява Вселената. Това реално е скоростта, с която се разширяват галактики от нас. И понеже колко по-далеч са, толкова бързо се разширяват, то това не е константа, това е някаква крива всъщност, но в началото я смятаме за константа. Сега конкретно за измеренията, много ми е интересно понякога с хората, като си говоря за измерения, понеже на всички им звучи всичко над три измерения, им звучи нещо страшно абстрактно и ненужно и, нали, абе, какви сте глупости, понеже не може да си го представим. Реалността е, че ние измеренията ги въвеждаме като параметри, когато описваме нещо. Една система няма нужда да е много-много сложна, за да е многомерна. Пример, ако искате да видите как се движи едно тяло в три измерения, но му позволите да се върти по всякакъв начин, това е 6-мерна система. Защото имате три точки, за да опишете къде е Х, Y и Z и още три ъгъла, за да опишете как е завъртяно. Защото в тая точка може да е така, може да се завърти и тук, и тук, и тук. Това е 6-мерна система. Ако искате да опишете две тела как се орбитират едно друго и как се въртят едно друго, това е 12-мерна система и така нататък. Та, измеренията в физиката са просто параметри, които ни трябва да опишем нещата. И всъщност за фундаменталната физика броя им се определя изцяло от това какво ни трябва, за да опишем нещата около нас. И много често има тая концепция за сплесканите измерения, която споменах в началото. Всъщност в книгата, нали, идеята беше тия сплескани измерения имат някаква роля, имат някаква игра, която са играли, но
Какво би означавало оръжие, което сплесква измерения, е много интересно, защото това би означавало, че цялата информация, която имате в дарено измерение, трябва да я съберете и да я презървнете, да я запазите до по-ниско измерение. Mm-hmm. Интересното е, че има обекти, които ефективно се държат така, като черните дупки. Черната дупка в някакъв смисъл, повърхността й, хоризонта й, е холографска проекция на всичко, което е паднало в нея. В някакъв смисъл, цялата информация за това, което е паднало в нея, се съдържа на повърхността с безкрайен детайл, обаче. С безкрайен детайл, което означава, че дори най-мощният телескоп, микроскоп, каквото искате, да гледа в тая повърхност, която е цяло геометрична, не би могъл да разшири всичко, което е паднало там. Но интересното е, че в физиката имаме обекти, които не са цяло измерение, и това е едно от интересните неща. Всъщност фракталите, които споменахме, едно от характерните им свойства е, че размерността им не е цяло число. Примерно може да имат размерност 1,4 или 1,8. И единственото нещо, което ние дефинираме всъщност като размерност в този случай, това е един много известен фрактал, Мандълброд множеството. Всъщност фрактала не е черната зона, не е синята зона, фрактала е границата между двете. И тук различните цветове просто ви казват колко вероятно е да сме върху него или не. Интересното е, че това е обект с безкрайен детайл. Ако почнете да зумвате в него, в колкото и малка точка да зумнете, ще видите безкрайен детайл, колкото и навътре да отивате. Това е, ако зумнете около 1000 пъти в една от близките точки, ще получите нещо подобно, в една от граничните точки. Ако продължите да зумвате, реално това, цветовете тук ви показват каква е вероятността една точка да е в него, на границата му или не. Защото ние с компютрите, с които имаме, смятаме до крайна точност и само някаква вероятност получаваме. За да получим наистина Мандълброд сета, трябва да зумнем безкрайно, т.е. трябва да имаме безкрайна изчислителна машина или безкрайно време да смята крайна изчислителна машина. Та интересното всъщност е, че за такъв обект е много интересно колко информация съдържа. Понеже ако Мандълброд сета, границата му, ако кажеш едномерна е, колко е дълга тя? Ами всъщност е безкрайно дълга. Понеже колкото и да зумваш, постоянно се огъва все повече и все повече. И колкото и да зумваш, има ги още огъвания и е толкова компактифицирана, че реално дължината ѝ е безкрайна. От друга страна, площта ѝ е нула. Тоест това е обект, който има безкрайно голяма дължина, но има нулева площ. Много по-голямо е от едномерен обект, обаче е много по-малко от двумерен обект и всъщност неговата размерност беше към 1,60 и няколко. Може да се сметне, има дефиниция всъщност за размерност на фрактали, това е дефиницията. И най-интересното е, че всъщност когато си представям двумеризацията, си представям нещо такова. Тоест представете си двумерен обект, който има толкова фин детайл, че ако зумнете достатъчно, може да видите конфигурацията на всеки атом, от всеки човек и от всяко нещо, което е било на Земята. Може да направите двумерна картина на Земята, която само в двумерие да съдържа цялата информация за цялата тримерна Земя и би изглеждало нещо като фрактал най-вероятно. Всъщност книгата, дори начин по който се описват тези неща, доста напомня, така че на мен това много ми хареса, много ми допадна. Сега, ако ме питате как може да се направи това нещо, за щастие нямам идея, понеже за щастие, защото някой ще... Ама не, трябва да се готвим, защото това е... ще дойде, ти трябва да ги двумеризираме. Да ги двумеризираме. Ние преди... Ние тях преди трябва. Ако трябваше да дам някакъв бет, моя бет ще да бъде, че ви трябва отново толкова огромна сила на взаимодействие, която буквално да унищожи концепцията за третото измерение. Тоест, толкова огромна сила, която да сплеска нещата до размери, до които няма смисъл понятието измерение в едно от размерностите. Има такава дължина, нарича се планкова дължина. Това е 10 на минус 34 метра. Това е 10 с 34 нули преди него. 0,00000, нали, ако трябва да го кажа в милиарди, ще е милиардна милионна от метър. Т.е. взимате метър, делите го на милиард, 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 после на милион. Това е парчето. Доколкото ние знаем, под този мащаб концепцията дължина няма смисъл. Т.е. ако нещо е по-тънко от този мащаб, няма измерение. То реално е двумерно. Така че ако може да мерите сила, която толкова брутално да сплеска тримерието, че дори всички субатоми частици да ги сведе до този размер, ефективно тя би направила двумеризация. И моя бет е, че ако такова нещо може да се направи, би изглеждало подобен начин. Трябваше да си взема нещо по-силно, мисля. Да. Много интересно имаше с черната дупка, като каза. Той е всъщност един юридически казус, което би било интересна цяла отделна дискусия, така юридическите въпроси в
Нека да усърдим юридическите въпроси. В трите тела, нали, един човек пада в черна дупка всъщност, ага. И някой от близките му иска застраховка живот, нали, тук близкият ми умря, дайте ми пари, да. Нали, обаче застрахователната компания казва ми не, всъщност не е паднал за нас, от наша гледна точка, той си седи още там, той е падащ. Той не е паднал. Така е. Това е до перспективата. Човекът прекосява и умира за крайно време, но за външен наблюдател да, никога да. Няма да бъде видимо това. Просто да. Замръзне на хоризонта с безкрайно малка светимост. Добре. На здраве. Яки бисери. Това го бях забрал между другото. Аз съм чел преди това звучи абсолютно ужасяващо, но със сигурност съм съгласен с теб и с теб, Стефан, и ти също казваш, че наистина сцената, в която така колапсират различните измерения, наистина е впечатляваща, произведение на изкуството само по себе си. И аз тогава задавах въпроса, понеже съм чел немалко всъщност фантастика, но мисля, че за пръв път срещнах нещо подобно. В този смисъл, иноватор ли е той според теб, когато говорим за цивилизации, които живеят в други измерения, още повече пък за такива, които могат да манипулират измеренията. Ти сещаш ли се за нещо в фантастиката, което да е прецедент? Има примери, обаче в момента не мога да се сетя наистина за друго от типа, което ти каза, че те са в тази вселена и всъщност нали, те затриват тази вселена, докато са в нея. За да воюват с своите врагове. Обикновено някой друг в друга вселена, това по различни начини бива описано в фантастиката, може да е буквално някакво по... Обикновено в комиксите, между другото, злодеите са от по-високо измерение, някои от петото измерение и така нататък. Те са нещо отвън. Да, някой отвъд. Друга идея е за компютърната симулация, че ние сме компютърна симулация, съответно ние сме вътре в нещо. Това в културата на Банкс, която споменах. Го има, нали, Илон Мъск последните години говореше някакви такива неща, той говори доста неща често. Но има и фантастиката често си играе с тези идеи. Има една книга доста стара от края на 19 век, Флатландия се казва. Флатланд. Да, на Едуин Абът, ако не се лъжа, един учител, който разказва за един двумерен свят, в който главният герой се казва A Square. Това му е името. И в този свят съществата, бидейки двумерни, виждат само, нали, тази страна, която е примерно страната на квадрата и така нататък. И в някакъв момент обаче идва триизмерна сфера, която се вижда в този свят просто като сечение на равнината със сферата. Тя се мени по някакви странни начини. И тя издърпва квадрата в триизмерно пространство и показва, виж, има триизмерно пространство, виж, това е твоя свят долу, който се вижда. И той е, нали, шашнат. Да. Обаче почва да се развива този квадрат и в един момент казва на своя учител сферата, абе, може би има четириизмерно пространство. Сферата му казва, какви ги говориш, глупости, нали, съм махи се от тук. А пък друг пример, много хубав. Между другото на италиански третият ном се казва четвъртото измерение. Окей, да. Друг много хубав пример е един разказ на Грег Иган, който се казва Килимите на Ланг. Ланг е математик, който описва те наречените плочки на Ланг, които са нещо като еквивалент на Тюринговата машина, доколкото е разказано в разказа, не знам дали това е реално така. В този разказ Грег Иган, между другото, е един от най-твърдите фантасти, даже неговата фантастика наричат математическа фантастика, защото борави с такива концепции. За щастие много хубаво ги обяснява. В този свят един космически кораб, който е много малък, примерно колкото Юмрука ми или нещо от сорта, 1000 копия всъщност на този цял град Полис, пълен с постчовеци вътре, записани дигитално, са пуснати из вселената да търсят разум. И един от тези полиси спира до една планета, на която засича живот. Този живот се оказва, това са въпросите Килими на Ланг, те се оказват едни гигантски същества, състоящи се от една единствена молекула, които тежат хиляди тонове и просто растат според някакви правила. Частичките, нали, в тая молекула образуват, се свързват по някакви начини, тя става все по-голяма и по-голяма. И нашите хора са постчовеци, постхора. Началото са, нали, първите, които намерихме живот, много яко, той не е разумен. В смисъл, не е чак толкова яко, но все пак много добре. Обаче в някакъв момент един от постхората
намира начин чрез определени математически трансформации да сканира тия гигантски молекули, да извлече всички измерения, които са просто в случая начини да се опише нещо. Тоест, ако проблемът е много сложен, имаш там 1000 измерения и така нататък, да ги трансформира и да сведе това, примерно, този свят от 1000 измерения в 16 измерен свят. Тоест да го упрости много-много, но все пак да го държи доста по-сложно от нашия 3-измерен свят, при което двама от героите се проектират в този, в симулация на този свят и разказа успява да ти втълпи по някакъв начин, че ти наистина си тия герои в 16-измерен свят и те са пост-хора, нали? Те са някакви много по-напреднали от нас, но дори те са шокирани всъщност колко сложно нещо се съдържа в тая гигантска молекула, което изглежда като нещо просто отвънка. Тоест, нали, тук измерението придобива някакъв по-различен смисъл. Смисъл на изчисления, на начин да кодираш информация и така нататък. Това всъщност е с което започнах в началото. Да. И всъщност този разказ служи за основата на цял роман Диаспора, който е разказа, нали, на тази диаспора на хиляди човешки кораби. И в някакъв момент тези пост-хора излизат от нашата вселена, намират начини да излизат други измерения и така нататък. И това е много як роман, за съжаление не е превеждан, но успява да ти обясни едни такива структури, които чупят съзнанието ти. Даже има версия в интернет, която е обогатена версия с видеа, които ти показват, нали, как можеш да сплескаш един торус, примерно, така че той да е еди какъв си. Мисля, че именно от видеа и картинки се нуждае, за да разбере измерение, защото това изисква някаква форма на математическо мислене, която в този смисъл аз съм в първото измерението, там не мога. Но тук това... виждаме пак как много зависим от телата си, нали? Тоест, как виждаме нещата, това, от това зависи всъщност колко добри сме с математиката, примерно. Да. Но тук идва, и другата прагматичната гледка за измерение, понеже ние оригинално цялата концепция за измерение, защо ги смятаме, че са само цели числа и така нататък? Защото описваме много прости системи. Ние почваме с топченца, пуснати от кулички, планетки, обикаращи около Слънчица. Много така го заиграх. Но неща, които общо имаш материална точка, така да се каже. Имаш някаква проста механика, в която скриваш много от детайлите и колкото повече зум... Това между другото е характеристика, пак, нали, връща се леко към фракталите, но това е характеристика на почти всички системи. Колкото повече зумнеш в сложността им реално, стават все по-сложни. И понякога това колко измерено е нещо, изцяло в физиката обикновено характеризираме със степените му на свобода. Да. И в такъв смисъл измерението е някаква наша илюзия, защото ако една система ти отнема огромно количество степени на свобода да я предскажеш или изобщо не можеш, защото има системи, при които растат към безкрайност степените на свобода, т.е. в някакъв смисъл измерението за нас е безкрайно, турбуленцията е такъв случай, която от 60 години насам, в момента в който едно ламинарно движение, едно хубаво движение, което заобикаля обектите, в момента в който му дигнеш достатъчно скоростта, то почва да прави изцяло хаотични движения, докато ламинарното е 16-мерно, т.е. с 16 параметъра можеш да опишеш как тече нещо, стига да се движи достатъчно бавно. При турбулентност може да стигнеш 1000, 10 000, 100 000 и клони към безкрайност. Реално няма лимит, смисъл, колкото повече отиваш към турбуленция, толкова повече става. И затова нямаме ядрен синтез от днес, защото там винаги развиваме турбулентност и цялото нещо фейлва. Та всъщност има системи, които, нали, пак цялата концепция за измерението, ако гледаме прагматично точно това, което каза за молекулата, дори тая чаша вода, степените на свобода са от порядък 10 на 25, а това е 10 за 25 нули. Ако искам компютър да ми симулира всички молекули в тая чаша, ще му отнеме много повече от живота на Вселената, за да успее да опише една секунда от това движение. Дори ако са класически топченца. Така че реално измеренията в някакъв смисъл може да са наша идеализация. И това сплескване може да е нищо друго, освен някой да ни ограничи една от тия свободи, които имаме. Добре, ние се движихме сравнително хронологично в... Няма как да фоллоуапна на това, нали се сещаш? Смисъл, сменя темата. това е така прилита. Но... Колко да сменям темата, пак отиваме към измерения, защото в крайна сметка се движиме малко и към края на романа, където тук отново ще ти дам на теб думата, Стефане, да събереш за какво точно говорим, но фундаментално сърцевината на това, което предстои в края всъщност, се върти около една концепция, която се нарича пространство на Майснер. Но разкажи. Значи към края човечеството, т.е. част от човечеството, оцелялото човечество,
успява да създаде една вселена извън нашата вселена, която е мини вселена, ама много мини вселена. Колко беше? Километър на километър, може би по-малко дори. Което е така нареченото пространство на Майснер, където не мога да обясня нали, съвсем конкретно принципа, но характеристиките, които са секси в случая е, че когато стигнеш до края, не се блъскаш в нещо да си щупиш носа, а отиваш от другата страна. И примерно, ако си представим едно такова пространство на Майстер, както впрочем го описва Мичо Окако в книгата си Паралелни светове, която на мен доста ми помогна, докато превеждах да си концептуализирам някакви дивотии, с които Лио Цесин спекулира. Ако е метър на метър, да речем, това пространство, всъщност то е заобиколено, освен това, от повтарящи се, от клонинги на това пространство. Тоест, аз като гледам напреде, виждам друго пространство, в което седя самия аз. Виждам се в гръб. Ако обърна глава, ще се видя пак. Тоест, никога не мога да се видя в лице. Примерно, ако виждам човека, както казва Мичо Окако, и ако реша да го застрелям, човека, който е зад мен, също е насочил пистолет към мен, тъй че не е добра идея да се опитвам да застрелям човека, който е пред мен. И да, това е една концепция, много интересна, която има. Страх ме да попитам, правдоподобно ли е това? Това нещо се нарича просто Тор. Просто нарича Туроид в физика. Туроид. Понечка. Сега, колкото и да ви е странно, това не е нищо друго, освен да вземем нормално тримерно пространство, просто вместо да бъде така нареченото R3, нали, плоско пространство, да има някаква кривина. Да има някаква геометрия. Ще ви го разкажа в Flatland как изглежда, защото с двумерни неща ще си го представите лесно. Туроида е именно това нещо. Дай книгата, за да я ползвам за референция. Ако вземем едно платно и му съберем двете обратни страни, нали буквално кажем тази страна е същото като тази страна. Ако дойдеш тук, ти ще излезеш отдолу. Това е еквивалентно на това да го взема и да го залепя, имаш нещо писано, но няма да ми се сърдиш, и да го залепя и да направя цилиндър. Буквално това е цилиндър. Mm-hmm. Ако имам двумерна мравка, която се движи, нали, залепил съм го вече, тя ще се движи направо и просто ще се върне на същата позиция и ще продължи. Mm-hmm. Тоест, тя, ако светлината се върти около този цилиндър по същия начин, ти нямаш клонинг на теб пред теб. Ти просто виждаш светлина, която е тръгнала от гърба ти, придвижила се назад и е дошла отпред. Та, ако го завия по едната ос, получавам цилиндър. Какво ще стане, ако взема този цилиндър и двете му кръгчета лица ги залепа още веднъж, ще получа поничка. Всъщност, това е двумерният тор. Поничката е пространство на Майснер, което е пълно пространство на Майснер, двумерно. Третото измерение е времето. Ако вземете трето измерение, това вече е тримерен туроид, който не може да го представите. Защото това е купче, на което, нали, двумерният туроид, това е правоъгълник, на който едната му стена е залепена за другата, горната за долната, т.е. всяка стена е залепена за другата, това е поничка. И в тримерия, понеже вие живеете, може да вземете един лист хартия, може да го огънете и може да го представите. Ако вземете една мравка и я сложите върху поничка, и тая мравка се движи върху поничката, тя, ако се движи в едната посока, ще се върти до безкрай. Ако се движи в другата посока, ще се върти до безкрай. И в двете посоки имате въртеливо движение. Какво е Майснеровото пространство? Същото нещо, само че третото измерение, там беше, третото беше флат поне, защото иначе ще да падаш през пода. Т.е. третото беше флат, взето е този, математически това е S2 пряко с R, както е. Взето е едно... Сега вече се фукаш. Едномерно плоско пространство е взето. Пряко произведение му е направено, т.е. добавено е към него една поничка двумерна и четвърто измерение е времето и това е. Та, математически това нещо се описва супер лесно, просто тези измерения са крайни, са компактни. Това означава, че те са циклични, тези измерения, те просто са bound, както го кажем математически. Сега, физически това възможно ли е? Ами очевидно в двумерието може да го направим. Ние като тримерни същества можем да направим в двумерието. Тук обаче идва интересният въпрос, който пак е свързан с измеренията. Много често, да, всъщност тук се вижда много хубаво върху туриче. Направете го този експеримент вкъщи. Буквално начертайте си правата върху листа, направете поничка и вижте как тая права се завърта безкрайно върху този донат, нали? Вие ако се движите по правата, това е. Въпросът обаче е, трябва ли ви трето измерение, за да направите двумерен торус? Трябва ли ви такова нещо? Защото в математиката много хора, като говорят за n-мерие, винаги си го представят в n плюс първото. Т.е. като говорим за двумерие, за сфера, всеки си мисли за нея в тримерието. Не. Никой не си мисли за сферата като нещо абстрактно, но в математиката не е така. И във физиката не е така. Т.е. пространствата имат нещо, което наричаме вътрешна размерност, intrinsic dimensionality.
и нещо, което речем екстринсик. Екстринсик, външната, е тази, която я получават, когато са вписани в нещо, т.е. примерно имаш двумерно нещо в тримерието, но вътрешната, тя си е фундаментално свойство. Независимо дали съществува трето измерение, ако вземете лист хартия двумерен в двумерието и му кажете, абе, тия две стени са една и съща, тия две са една и съща, ако може да го направите физически да са една и съща, нали не просто да си го пожелаете, вие сте го направили. Математически има смисъл такъв обект. Аз съм смятал уравнение на Максуел в тримерен тор. Много е забавно, защото жицата тръгва от едната стена, влиза в другата стена и това е същата жица. Тоест, намотката в тримерното пространство на тримерен торит е просто една права, която много пъти пиръсва стената, т.е. не се завива около себе си, защото само пространство се завива. И е интересно, защото закона за магнитното поле, около проводник с постоянен ток, нараства ли нейно магнитното поле, защото в ограничен обем се дисипира все повече и все повече ток пробива. Така че много интересно. Може да се прави това. Да. Има ли смисъл? Е, това е една от тия неща, които много хора му викат математическа... не, няма да казвам думата. Кажи. И да я кажеш. Математическа мастурбация му казва доста хора на това нещо. Защото нали, някогаш ни се наложи ли да смятаме в такъв тримерен тор? Най-вероятно не, но пък е забавно да видим може ли да го направим, ако ни се наложи. Имаме ли математиката за него? Така че точно такива идеи може пък да изникне нещо, което да е смислено. Но за такъв тип пространство, да, описва се, математически има смисъл, физически само двумерно такова нещо сме виждали. И то двумерно ефективно, защото правим нещо, което реално е имерсирано в тримерието. Ние може да видим третото измерение, просто го ограничаваме по някакъв начин. Та по същия начин има ли смисъл в тримерие това нещо, не знаем. Ами то има такова по-ничкено предположение за формата на Вселената, доколкото аз знам. Т.е. ако запалиш ти кораба от тук и отпелиш напред, в крайна сметка ще се върнеш на Земята. Сферично. Трите възможни форми на Вселената на голяма мащаб са сфера, хиперболоид и... Okay. Плоскост. Но пак със сферата е същото, защото на сферата просто имаш друг тип геометрия. Малко по-разкривена е по различен начин, но пак е така. Което е интересно. Добре, както виждате, книгата отива на места, в които дори не предполагате, особено... Между другото, само интересен факт, понеже стана въпроса. Тороидът, това, което е интересното, е, че вътрешната му кривина е 0. Той е еквивалентен математически направо. Ако ти си двумерно същество, което се опитва да измери кривината в двумерно пространство и то е навито като троид, не можеш да го измериш. Винаги ще мериш чиста нула, т.е. еквивалентно е на плоско, което е много интересно и много странно, но като сферата не. Сферата има кривина, която е положително еднаква навсякъде и може да бъде измерена дори от някой, който е вътре, без да излезе никога в второто измерение. Всъщност така ние в момента мерим кривината на Вселената. И интересното е, че я мерим около нулата с плюс-минус грешка, която ни дава или да е сфера, или да е хиперболоид, или да е плоска, ама в грешката влизат и трите, така че не сме сигурни. Аз като човек, който е смятал прости дроби, не те знам ти какво си смятал. Но... да. Всъщност, нали, не се... като призив, не се плашете, понеже книгата не е писана от Виктор Данчев. Нали, нещата работят, че глупам се, разбира се, Виктор. И не е превеждана също от Виктор Данчев. И не е превеждана също от Виктор Данчев. Но, да, всъщност... наистина книгата започва по един начин и отива на места, които човек дори и не предполага, че може да се стигне до там. Като нашата смисъл... дискусия. Да, в този смисъл наистина човек разбира, защо това се е превърнало, нали, тази трилогия вече по някакъв начин е модерна класика, която бива сравнявана с, наистина, и с класиците в жанра. Но въпреки това, нали, ние днес в тази дискусия успяхме да покрием една сравнително малка част от темите, които са засегнати там. Затова искам само като бърз блиц да обърнем внимание на някои други физични така, хипотези, проблеми, които Лиот Сасин поставя, за да можем най-накрая ние в крайна сметка да вземем решение. Говорим ли си за истинска научна фантастика или става въпрос за някаква форма на научно фентази? Нали, доколко е правдоподобно и доколко всъщност не е. Сега ние говорихме за Слънцето като усилвател. Казваш, че това е... Не. Това не е нещо, което... Нямаме никакъв начин, по който такова нещо да направим, но знае ли човек? Аз в подготовка за превода намерих една китайска книга на китайски физик, който хваща и разчеква разни идеи, които
Люцинима и специално за това си спомням, ми беше много важно да разбера, че според този китайски физик е пълен булшит. Аз му питам да съм малко по-лег. За мен това беше удовлетворително, защото знаех, че явно тези всички термини, които си ги измисля, няма, поне тях няма нужда да ходя да се допитвам до физици, за тях мога да си ги измисля също, когато превеждам. Да, вероятно не много хора се замислят какъв потресаващ труд е това да преведеш едно произведение адекватно, особено когато говорим за подобни неща. Ти всъщност аз не мога да го преведа. Нямам шанс. Това е скандално. В смисъл, поздравления и аплодисменти за Стефан Русинов. И аз се изфуках. Потресаващо е, да. Сега също трябва да се изфука за нещо. Добре, едно от другите оръжия, които виждаме там, е унищожение на звезда с много, много ускорена елементарна частица, светлинна частица, пардон. Сега, светлина частица, светлина не, мисля, че го наричаха фотоид, но не беше светлина частица, да, беше okay. Нещо с маса. Ако е нещо с маса, това не е толкова невъзможно. Тоест, mm-hmm. на теория може да засилите нещо с крайна маса, т.е. колкото и малка да е тая маса, до толкова близка скорост от на светлината, че това нещо да има произволно голяма кинетична енергия, общото. Понеже вие никога не може да стигнете скоростта на светлината с него, но колкото повече се доближавате до скоростта на светлината, също нещо много магическо, да. Нещо с крайна маса, ако стигне някога скоростта на светлината, неговата енергия ще е безкрайна. Да. Тоест, той никога не може да стигне, винаги клони към нея, но дори с един килограмово топченце може да стигнете произволно близко, стига достатъчно дълго да го ускорявате и да имате колко искате голяма кинетична енергия. Така че това физически е възможно. Инженерно, за да ускориш нещо с такава енергия, за да случи това нещо, е, няма да кажа пълен булшит, но това трябва да построиш еквивалента на ускорител за частици, само че частиците вместо да са 10 с 27 нули килограма, трябва да са 1 килограма. Да. Или пък мисля някакво сравнение за някои от тия действия в книгата, че е все едно да се опиташ да отстреляш комар на източното крайбрежие на щатите от западното или нещо. Да, да. Нещо. На практика невъзможно. Всъщност с размерите на... Да, като точност да оцелиш е горе-долу такова. Нали, като точност да оцелиш правилно е горе-долу такова. Но ако имаш такова оръжие, което толкова много да ускори частица, според мен това ти е малкият проблем. Да оцелиш. А там като впрегнем енергията на цялата галактика и така нататък, пак ли не става? Или то няма връзка? Ако впрегнеш енергията на галактиката, може да направиш това нещо. Въпросът е, че трябва да впрегнеш много директен начин, по който така да се каже да не правиш много други неща. То това всъщност е в основното ограничението на това, защо ние не можем да пътуваме с скоростта на светлината, тъй като е нужно безкрайно количество енергия реално, за да го достигнем. Ти казваш, ако за 1 килограм ни трябва колайдър чудовищен, какво остава за един автобус, в който да се возим? Разбира се, ако го правиш с колайдер, ускорението, по което ще е подложено това топче, ще го изпари дори в вакуумни условия. А, то и това го има като проблем. Да, има го и това момент. Е, супер, добре. Okay. Тоест, трябва освен това да е нещо брутално здраво, нали, mm-hmm. горе-долу като тая материя, за която си говорихме от да. Но физически поне е възможно. Пак ви казвам, ако нещо физически е възможно, дори инженерно, нали, атомите в Вселената да ни стигат да го направим, пак е едно ниво по-възможно. Колкото пюр фентази. Ако не е забранено, значи е възможно. Не си кажеш. Да. Абсолютно. Аз следвам само ни закони на физиката. Това е цитат от Уилям Бърлс тук. Окей. Сега, мисля, че това е, което ще попитам, не е всъщност в нито един от вашите домени, но все пак това е отново нещо, което много се експлоатира в света на научната фантастика, тъй като ние не можем да си представим, имайки предвид какви са разстоянията в Вселената, че можем да пътуваме първо без скоростта на светлината или там червеви дупки, всякакви други концепции, но видимо, каквото и да измислим, особено ако се базира на физиката така, каквато я познаваме сега, ще е необходимо твърде много време. Сиреч, хибернация. Друг начин не можем да измислим. Хибернацията, отново това си е съвсем, съвсем друго събитие, но доколко е правдоподобна всъщност? Никакъв шанс. Аз тук имам много малко вметване. Да. Успяваме да го правим на животни в момента, които не хибернират класически. Да. Успяваме да им удължим живота няколко пъти и да ги направим много по-резистентни на радиация с хибернация. Това знам, че индуцира в мишки. Има mm-hmm. няколко вида мишки. Има такива, които не хибернират природно и успяваме в тях да индуцираме това, което природно хибернирате го правят. Но до върху хора е доста трудно нещо и дори с страхотна хибернация, 100-200 пъти нормалния ни живот да може да живеем хибернирайки, това не е ни особено добро решение за подобен тип пътуване. Така че аз не съм загубил надежда в другите неща, които спомена, особено curvature propulsion и въобще идеята за да използваш гравитация за пропулшън. Не знаем дали е възможен физически, пак математически знаем, че става.
пишем уравненията, излизат нещата, но всички такива решения, червиеви дупки, warp drive, каквото друго искаш, винаги искат едно много тъпо нещо за нас, защото го нямаме, иначе е много хубаво, отрицателна маса. Тоест нещо, което да има ефект като отрицателна маса, слагаш го тук, то тръгва нагоре. Буташ го, то идва към тебе. Грубо казано, т.е. отрицателна енергия или отрицателна маса, те са еквивалентни. Ако имаме такова нещо, най-вероятно може да построим кораб, който да се движи с почти да стигне скоростта на светлината, ако не и да я надмине, с разни хитрини. Така, че това никой не може да отслабне толкова. Според мен хибернацията ще ни е вариант за някакви близки пътувания, за нещо в Слънчевата система, да. Но е твърде голям риск за нещо между. И последно, понеже спомена гравитацията, гравитационна антена също беше нещо. Как е използвана гравитационната антена в романа и възможно ли е това или не? Тук има още един физически гаф голям. Те всъщност по-напредните цивилизации ползват гравитационни вълни като източник на комуникация вместо електромагнитни вълни, което звучало яко, нали? Обаче всъщност обяснението беше, че те затихват по-бавно в Вселената и затова се ползват, но всъщност не е така. Затихват същата скорост като електромагнитните и за да произведеш гравитационна вълна по абсолютна стойност със същата амплитуда, т.е. със същото разтрисане на крайния слушател, който ще усети, ти е нужна много по-голяма енергия от електромагнетизма, грубо казано 20 порядъка. Т.е. 10 с 20 нули повече енергия, така че реално е супер неефективно да ги ползваш за комуникация. Всъщност най-мощните антени, които имаме за гравитационни вълни, едвам слушат и едвам успяват да доловят сблъскване на черни дупки, което отново по порядъци енергия е около милиард пъти повече енергия, отколкото нашето Слънце излучва в целия електромагнитен спектър. Така че може да го направим, пак физически окей, може да качим гравитационна антена върху кораб. Може да направим. Излучването не ни е лесно, слушането ни е лесно. Излучването да. Ни трябва общото планети с размерите на Юпитер поне, за да има нещо, което може да го чуем дори мъничко. За сравнение, Земята и Слънцето в орбиталното си движение генерират гравитационни вълни около 200 вата. Това даже една кружка не може да запалиш с него, докато електромагнитното излучване на Слънцето е 10 с 26 нули вата. Така че просто да си представите като порядъци колко по-слаба е гравитацията. А тия характеристики на гравитационните вълни били са известни преди да ги открием преди няколко години? Да, okay. преди около 100 години okay. са известни. Математически. Преди няколко години ги доказахме, да. Експериментално, но математически. Защото всъщност нали, романът е писан преди да бъдат открити, но всичко за тях е било известно. Но това е някакъв готин, смисъл това е до някаква степен е готина идея от тия classical sci-fi, soap operas, в които ползваш. Не е нужно нещо да е издържано научно, аз го разбирам като креатив мотив. Нужно е да има някакъв нов форма в communication, който е по-интересен, нали? Както с неутрина комуникират в Star Trek или нещо подобно, което няма смисъл, защото неутриното е по-бавно от електромагнитни вълни. Но все пак. Да. Ами той в Лиуса си имаше неутринна комуникация. Значи, общо взето, ако трябва да изведем някакво заключение, общо взето нещата, за които говори чисто физичните концепции, които Лиуса си ни представя, не че са невъзможни, просто не в това време и пространство, в което ние живеем. Във всеки случай, да. Да кажем така, инженерни проблеми са. Да. В зависимост от това колко оптимистични сте за планинга си, може да ги наречем short-term, mid-term или много long-term инженерни проблеми. Но теоретично възможно. Физически имат някакъв принцип, на който стъпват. Освен това с Слънцето и това с трите тела, които са хаотични. Да, това е проблем просто. Алфа Кентавър не е хаотична, съжалявам. Окей, добре. Минаваме на въпросите на публиката. Вече има около 26 въпроса. Ще побързаме. Надявам се хората са в добро настроение и добро здраве. Така че започваме с първия и най-важният въпрос. Какво имаш на чорапата, и като хората не го виждат? Имам Айнщайн с изплезен език и пишещо е равно на МЦ квадрат, което научният ми ръководител ще ме убие, ако го види, защото той. Това не е пълната формула, това не е пълното нещо, което се пише. Несериозно, понеже е много популярно. Несериозно. Колко голям чорап ще ни трябва за пълната то? Не много. Не много. Една втора е М на квадрат C на четвърта плюс П на втора C на втора. Има и импулс. Това е само с масата на покой, но всъщност да. Имат и импулс, имат и кинетична част. Колко цифри на 3,14 знаеш последователно? Не знам. Аз не помня добре неща между... Реших да го пробвам в секс. Помня добре. Концепции, неща не помня добре като... Сега, тук един, може би, малко по-мащабен. Просто той тук е зададен по малко по-различен начин. И въпросът предполагам по-скоро насочен към вас двама ви. Очевидно мащаба на трилогията е огромен. И доколко това всъщност е отражение на китайската култура по принцип и изобщо наблюдаваме ли в фантастиката подобни така знаци,
които по някакъв начин могат да ни сигнализират продукт на чия култура са те. Как мислите? Ами, аз ще оставя Стефан да говори по-така по същество, бидейки китаист. Аз само ще кажа, че за мен, не познавайки китайското общество изобщо, беше много интересно да чета тия текстове, защото те напомнят по някакъв начин на американската фантастика от примерно средата на века. От които Лио Цзи си най-много вдъхновен. Да, също той е много по-голям от тях. Интересно е, че в пика на параноята в американската политика, макартизма и така нататък, преследването на комунистите, се появяват най-много истории за извънземни, които се опитват да манипулират хората, да ги прецакат, да ги подчинят и така нататък. Тоест, тази тема за параноята е много разпространена всъщност в фантастиката. И като цяло фантастиката много често е някакво огледало за наистина културата, която е произвеждата. Аз си мислех постоянно такива неща, но ще ми е интересно да чуя от Стефан. Ами, това при всички положения е много хубав въпрос, интересен за изследване. Аз лично леко страня от разискването на китайскостта на произведенията, които превеждам. Още повече, че самия Лю Цзи наистина казва, че негови основни вдъхновения са американската фантастика и американските блокбъстери също. И по-скоро нещо, с което аз, на мен ми идва да контрирам по-скоро един такъв въпрос, е, че едно литературно произведение, да, със сигурност се появява в някаква среда, която със сигурност е повлияла по някакъв начин на автора, но то преди всичко се появява от един индивид, който има своите характеристики. Примерно аз бих насочил към едно есе на Лю Цзи, което аз преведох, в което той обяснява така генезиса на трилогията и обяснява какво му се е случвало като дете, как е осъзнал в себе си, че има наистина някакъв поглед върху света, който другите около него не са го имали, т.е. той може да си представя изключително малки, изключително големи неща и може да си представи съвсем реално някаква скорост, докато на нас, нали, ако ни кажат една светлина година еди колко си, на мен лично, нали, това не ми е много, много ясно като реална представа, докато той съвсем ясно е могъл да си представи какво означава нещо, ако се движи със скоростта на светлината, за колко време ще направи колко обиколки около Земята. Той съвсем ясно си го представя, докато за мен това примерно е някаква абстракция. Така че да, има някакви хора с такива умове, които раждат някакви такива визии. Наистина не смея да кажа доколко е свързано с Китай. Всъщност, напротив, според мен, литературните произведения обикновено са нещо, което контрира мейнстрим културата в средата, в която се зараждат. Хубавите литературни произведения са малко или много подривни. Тоест, в Китай, по мое наблюдение, примерно, имаме наистина един доста масов, дребен прагматизъм, на който може би тази трилогия е някакъв противовес. Ето нещо, което би могло да се каже. Но сигурно, ако се заровим, ще може да намерим и някакви наистина вдъхновения. Той говори всъщност, книгата започва в културната революция, първата част, имаме три глави, които се развиват в културната революция. Самия той е живял и е преживял немотията и насилието на културната революция. Така че, нали, и той ги поставя като неща, които са основополагащи за сюжета. В крайна сметка ние имаме в първата част един човек, който е изживял толкова много гадости от страна на хората и развива в себе си така дълбока човеконенавист, че в някакъв ключов момент той, когато получава съобщение от извънземните, ми ние ще дойдем и ще ви унищожим, казва ми идвайте. Което развива нататък сюжета. А доколко смяташ, че тая вяра в учения като фигура, защото всички герои почти в романите са учени, които правят невъзможни неща, за да решат някакви проблеми. Смяташ ли, че има някаква връзка с нещо, което си видял в китайската култура или по-скоро идва от самия автор? Възможно е като че ли да се направи наблюдението, че има повече не само вяра в авторитета, ми и отдръпване от
по-големите неща от страна на масата и да ги оставим на авторитетите. Те си разбират. Нали? Аз тук ще си правя моите дребни неща, авторитетите ще си кажат. Мисля, че го има в голяма степен това. И примерно то... Нещо такова се вижда и в една друга книга, която превех, примерно Живи на Юхла, нали, съвсем друго нещо, не е научна фантастика, но се вижда това оставяне по течението и оставяне на власти мъщите да си вършат тяхната работа. Да. Което, нали, има плюсове и минуси според мен. То, изобщо като четем такъв вид произведения или всякакви произведения, сме много изкушени да мислим, че историята, която ни се представя, е някакъв вид алегория за обществото, в което човека живее. Ти сам каза, нали, че те често са в противовес на доминиращата култура в това общество. Аз лично това не го видях и не го усетих активно, поне при Лиюца син, макар че човек, ако реши да чери пиква, със сигурност би намерил, може би от двете страни неща. И в подкрепа на това, което имаме като културни императиви в момента в Китай. Той много се заиграва с, нали, с цялата трансформация, през която човешкото общество преминава, с идеята за една тотално тоталитарна система и съответно за нейните предимства. Едновременно с това откриваме и критика на културната революция по един така различен начин. Не можеш да му ловиш съвсем статиите. Да, не мога да му ловиш статиите, макар че, нали, няма нужда да говорим за политиката. Нали, Лиюца син е на един Google разстояние, деца вика. Ние сега няма да го споменаме, но това по никакъв начин не влияе на самото произведение. Чакайте, че аз отплеснах в мисли и Сашо, може би, ако и други въпроси. Този въпрос беше отчасти насочен към Сашо. Аз съм супер. Okay. Аз давам твоето. Аз тук като го четях, си мислех за нещо средно между Айзек Азимов и Артур Кларк. Наистина. Да, сигурно с влиянието е много силно. И той си реферира към Азимов. Но дори мащаба, дори мащаба, на който случат нещата, просто много ми напомни. Да. А то всъщност, като говорим за мащаб, тук едно от нещата, които не се спомена, и предполагам, Стефан, ти тук, нали, можеш да кажеш нещо, тъй като си по-интимно запознат с неговата работа и си имал и общуване с самия Лиюца син. А доколкото разбирам, той е силно повлиян не само от американските класически sci-fi новели, но и от Толстой. Той лично казва, че Толстой е неговия най-любим автор, и конкретно Война и мир, където отново виждаме един... Нали, една вселена, една човешка вселена, която е ситуирана в конкретен исторически момент и се разгръща дълго във времето, така че и това се вижда при него като стилистика. Да, много интересно, че в момента най-силните, поне по мое мнение, китайски писатели са именно от поколението на Лиюца син, които преживяват така формиращи се години по време на културната революция, което, примерно този споменат от мен писател Юхуа, нарича епоха без книги, т.е. там наистина няма за четене, и изведнъж 80-те, когато тези автори са на около 20-20 няколко годишни, и някакво цунами изведнъж от преводна литература, която наваксва всичко, което е изпуснато. И тогава влиза научната фантастика, превеждат се книги, които не са били превеждани, преиздават се тези, които са били превеждани. Изведнъж тези хора в най-податливите си на влияние години и получават достъп до наистина страшно много западна литература. И тогава се развива не само научната фантастика, авангардна литература, нов реализъм и така нататък. Неща, които... И по никакъв начин не е изненадващо, че е силно повлияна в крайна сметка от това. Не. И, но повечето писатели, примерно моя Нобеловия лауреат, той ще посочи множество западни влияния. Да, пресече, нали, той да... разказва много характерно китайски истории. Да. Той ще посочи Фолкнер и Маркес като основни влияния. Всъщност аз въпросът беше формулиран по съвсем различен начин, но все пак той по някакъв начин се трансформира в разговора, който проведахме за влиянието. Но всъщност как се възприема книгата в Китай? Огромен бестселър, да. Да. То, доколкото знам, има и филми вече, които се правят. Даже някой тук задава въпроса на Netflix ли варианта или другото да гледаме. Някой гледал ли е нещо, не, което е по книгата? Не, те не се излезе още. Не се излезе още? Значи има два варианта наистина. Един е на Netflix, другия е китайска продукция на Tencent. Чакаме ги да излязат. На Tencent излезе трейлер вече. Как ще развалите тази книга? Книга на Лиюца син излезе The Wandering Earth. Примерно Блуждащата земя или нещо такова. Прекрасна повест. Ужасен филм според мен. Добре, малко физика. Сега въпросът е изключително специфичен, но се надявам да ни дадеш контекст. Муонг G2 експеримента, ако се потвърди с измерването, може ли да повлияе на текущото ни разбиране за стандартния модел? Добре, не съм сигурен за кой експеримент става въпрос.
честно. Мисля, че е този за мюон или муонг. Ами, начинът по който го разчитаме е муон G2. Покажи на муон. Мюон. M-U-O-N. Да. Това имаше една симетрия при разпаряне на мюона. Може би за нея остава въпрос. Всички тези експерименти, които виждаме в момента, да и кратки отговор, не съм запознат наистина, аз съм повече по гравитация, отколкото по елементарните частици, но почти всички експерименти, които имаме днес, в най-добрия случай се стремят да опишат емпирично някакви допълнителни членове, които не знаем откъде идват. Тоест, тук там имаме някоя девиация от това, което очакваме, която обикновено е много малка, и обикновено тази девиация е някакъв много голям хайп за кратко време, защото предсказва, че има още нещо някъде, но това нещо обикновено е в слабия режим на теорията. Какво разбираме под слабия режим на теорията? Много преди да открием общата теория на относителността, сме виждали, че Меркурий, орбитата му, се върти твърде много и нещо не е наред. Тоест, Ньютоновата механика предсказва, че орбитата на Меркурий трябва да седи по един определен начин, да се извърта по-малко във времето, но виждаме, че той се върти повече. И близо 100 години хора се опитват да търсят нова планета, за да може тази нова планета да опише как се върти орбитата на Меркурий, тъй като тя му влияе. И почват да добавят нови членове в гравитацията, да казват, абе, Ньютоновата не е баш Ньютоновата гравитация, има нещо допълнително. И чак след като на Айнщайн теорията навлиза, на Айнщайн Хилбърт, общата теория на относителността, се вижда, че всъщност, да, Ньютоновата гравитация е приближение, което е валидно за много ниски скорости, за много малки маси, за големи разстояния. Ако имате нещо много близо до Слънцето, като Меркурий, почват да се включват ефекти, които са от някаква по-голяма теория. Та всъщност, повечето такива експерименти, които в момента се опитват да се естаблишнат, те са за много-много слабия режим на тази силна теория. Но първата версия на Айнщайновата теория, тя не предсказва черни дупки, тя предсказва някаква концепция за това какво трябва да се случи. Първото, нали, горе-долу вярно предсказание е, но докато стигне той реално до описание на това, което води до черни дупки, му отнемат около 7-8 години, mm-hmm. в които той е напипал горе-долу идеята. Горе-долу се опитва да я намери, но няма математиката все още до край. Та това е нещо сходно с нашия модел. Имаме 3-4 експеримента. Аз като казах, че няма абсолютно нищо, не е съвсем вярно. Има експерименти, специално свързани с разни стабилни състояния на кварки, с тетра и пента кварки и така нататък, които вкарват някакви интересни нови концепции там. Имаме един голям експеримент, който е тъмната енергия, който mm-hmm. само космически засичаме в стандартния модел. И тъмната енергия и двете, но в стандартния модел все още не са включени. Но това са най-вероятно някакви опипвания на по-голяма теория. Причината да смятаме, че са опипвания, а не цялата по-голяма теория, е, че имаме естимат за това на каква енергия работи тя mm-hmm. и това, което виждаме в момента, е на много-много по-ниска енергия. Тоест най-вероятно опипваме някакъв, наричаме го тъмен сектор. Да. Защото не го виждаме електромагнитно и така. Но за този експеримент си признавам, не съм запознат с детайли. Ако е с миона и с асиметрията при разлагането му, то това ще е интересно, защото ще предсказва допълнителни частици, което винаги е интересно, защото е нещо ново. Добре. Алекс, по-скоро въпрос, предполагам, насочен към теб. Сега ясно, че има, нали, хора, учени, които четат тези романи и те биват вдъхновени с неконвенционални идеи, но имайки предвид, че се засягат и много етически проблеми, както казахме, нали, интересна социология в научната фантастика, много философи също така, с внимание гледат на жанра. Можем ли да дадем пример за така интересен философски дискурс, който е продукт непосредствено от някое фантастично произведение? Сещаш се за такъв пример? Това е интересен въпрос. Трябва, може би, малко по-дълго да помисля mm-hmm. за конкретна фантастика, която е породила някакъв такъв дискурс, но бих казал, че това е малко измъчено с въпроса, но последните години, особено хора, които се занимават с хора, хуманитари, социални учени, които обаче се занимават с проблемите на науката, с проблемите, свързани с промяната в климата, свързани с политика и как всички тия системи всъщност са вързани и с други, много, много, много често прибягват именно до фантастиката. Защото фантастиката им служи за точно тези мапинги. Тоест, да можеш да обясниш, да сплетеш няколко различни дисциплини, няколко различни аспекти на проблем, които не са били видими като нещо цяло,
чрез една история може да ги направиш да изглежда цяло за нещо цяло. То реално е провеждането на един голям мисловен експеримент. Абсолютно, то е мисловен експеримент. Дейвид Прин, който споменах в началото, мисля, че много често говори за фантастиката, така като за начин да провеждаме мисловни експерименти. Тоест фантастиката, тя винаги ще бъде един сравнително слаб инструмент за предвиждане на това как ще работи света, на точка на... Законите на Артър Кларк, нали знаеш? Да, има изключения. Но ако искаш да правиш наука, прави наука. Фантастиката има малко по-друга сила. Тя е да ти помогне да видиш тия различни неща, да ги сплетеш заедно и някак си скажеш, аха, нали смисъл, дори някаква аналогия да ти даде. Да го отиграеш в симулация един вид. Абсолютно си е симулация, да. Много хора така се опитват да теоризират фантастиката, но има много, да. Примерно, много влиятелен мислител Дона Харавей в социалните науки, тя използва изключително много фантастиката. Даже фантастика на Октавия Бътлър, на Урсула Ле Гуин, много феминистка фантастика, често служи за такива цели. Тя даже си казва, аз направо пиша фантастика, смисъл, пиша философия и социални науки и т.н. Аз пиша фантастика. Така че има някакво сливане. Дано хората се записват имена, между другото, защото name dropping-ът тук е брутален. Въпрос по отношение на превода. Явно някой е чел и английската и немската версия, тъй като има някакви разминавания явно в различните, uh-huh. в различните преводи. Сега тук имаме... Нали, че оригиналната се съобразява малко и с китайската цензура, в смисъл оригиналното издание, не знам, не съм сигурен това доколко е вярно вече ти ще кажеш, но реално имаме ли такъв тип отнемане на информация, когато говорим за различните типове преводи, всъщност които се правят? Урязал ли си или си добавил? Отнемане на информация винаги има, да. Това е неизбежно при превода, винаги нещо отпада. Това, което се... Спрята микрофона вече. Можеш ли да викаш? Свърши батерията ли? Резервен микрофон, моля. Браво, Виктор, добре реакция. Е, така. Упс. Това, което се опитвах аз да правя, докато провеждаме, е да разбера каква история искал да разкаже Лиоци Син, включително с контактуване с самия него и да разкаже аз по подобаващ начин на български, така че тя да отговаря на моите най-високи стандарти за художествен текст. И в този ред на мисли някои неща бяха изменени. Самия Кен Лио, който е превеждал примерно първата част, също е променил доста неща, координирани, разбира се, с самия автор, понеже преди да се появи Лиоци Син, научната фантастика е била много забутан жанр в Китай. Чели се само шепа фенове на самия жанр. Съответно, тези книги не са минали през щателна редакция, поне такова впечатление остава. И ние като преводачи, които освен дълг етически към автора, имаме етически дълг и към читателите, се съобразяваме с очакванията на читателя. За да не бъда абстрактен и голословен, примерно някои чисто фактологични неща, които са пропуснати, недогледани от самия автор, са поправени в английското и в българското издание. Ако питате мен, примерно в третия том, в българското издание е много повече, отколкото в английското. Според мен английското малко са го бързали третото. Аз се рових доста повече за българското. И едно интересно нещо, което аз правих и което примерно оставям на вас да оцелите доколко съм прав да го направя и доколко не съм ви ощетил с това, е, че изправих хронологията в третия том. Беше пълно с години, с споменавания на минали събития и Лиоци Син постоянно казва, а пък преди 253 години, когато се случи еди какво си, аз нали, отгръщам страницата, вадя елката, смятам колко са минали, ами не са 254, някакви други са. Всички тия неща, имам така изписан един тефтер с сметки, защото аз математиката не съм добър, но много куцо смятах как точно да ги наглася. Един интересен въпрос е...
за разминаването в заглавието, което може би прави впечатление на третата част между българското и английското. И понеже аз знам, че съществуват много читатели, които фащат българската книга и казват алмата в английското е по друг начин. Реших да пиша на Кен Лю, преводача на третата част, защо Аджиба е дал заглавието Death's End. Когато заглавието на китайски буквално е вечен живот, бога на смъртта, нещо такова. Но примерно на френски, на фински също е все безсмъртната смърт. И аз понеже знаех, че някой ще се заяжда с мене, реших все пак да питам Кен Лю защо така, Death's End. И той каза ми, на нас Immortal Death ни звуча много добре. Освен това, сега друга интересна характеристика за китайските издания е, че обикновено те много обичат да шлёфват английско име, като издадат някакъв китайски автор и му шлёфват и английско заглавие. И това обикновено са нали, чинглиш преводи на заглавията. И на китайската книга пише Dead End. И Кен Лю каза, ние решихме така да окажем трибют малко на това Dead End, което не знам доколко има смисъл, защото в роман става просто изобщо за края на смъртта, в един конкретен отказ става просто за това, че само смъртта е безсмъртна, което е много силна фраза според мен и така ключова за целия роман. Но за правило аз мога да говоря 100 часа наистина. Да, просто хванете го на късмата в последствие. Хванете ме тук съм, аз си говорим 100 часа. Добре, тъй като ние направихме 2 часа и половина, има още много въпроси, за които искрено съжалявам, че няма да мога да задам, но искам да задам един последен. И аз вероятно първи ще отговоря, но въпросът е всеки да си каже кои са му любимите фантастични романи. Като аз само като дилетанта тук да си кажа, аз имам, може би, вероятно детски сантимент към фундацията на Зимов, но това винаги ми е седяло горе на пиедестал. Знам, че много хора не харесват Зимов, но уви. И с така особен сантимент отново към Хиперион на Дан Симънс. Да. Ти ме застреля, но... Ти като човек, който се занимава с това е сега, парализа на избора. Да, много е трудно, но... И в момента препрочитам втората част от трилогията на Марс, за Марс, Ким Стенли Робинсън. Така че бих казал трилогия за Марс, червения, зеления и синия Марс. Първото фантастика. Ким Стенли Робинсън. Ти много интересно, да. Мисля, че... Аз не. Още ли не ми работи? Не, работиш. Работи, да. Мерси, Викторе. Ами на мен падането на нощта ми бе много ключово, защото това всъщност мисля, че ме вкара в фантастиката, запали ме. За мен... До тогава ми бяха интересни по-психологически неща, по-древночовешки неща, а фантастика, падането на нощта на Зимов в първ път ме заинтригува към спекулативното мислене и какво означава то. Какво означава най-вече да си представиш нещо, което е тръгнало от съвсем различна основа и се е развило оттам нататък. Какво говори за това за самите нас? Какво говори това за нулата, от която сме тръгнали? За мен доста бъде от тая нула, се замисляме за нея. Че реално нищо от това, което с мен не се подразбира, това за мен е изключително важно. Там нататък ме много ме кефят някакви по-мистериозни истории за изследване на извънземни цивилизации и много ме кефят някакви истории, когато всъщност тези цивилизации отсъстват, примерно както е с среща с Рама на Артър Кларк или както е Огнен цикъл на Хал Клеман, нещо, което аз много обичам от Библиотека Галактика. Но нещо най-любимо от последните години е сборника Хартината на Нижерия на Кен Лю, който съчетава тия двете неща, които аз адски много обичам. Хартината на Нижерия. Внимание и обич към персонажа в детайл, към неговата психика, към неговите слабости и диво фантастично мислене. Първото е нещо, което доста ми липсва в доста от фантастиката. Аз съм чел. Да. Аз преди да Виктор да си каже само за липсващите извънземни Бикни край пътя. Не само чеващите. Бикни край пътя е за извънземните, които са дошли, разхвърляли са си нещата по земята и са тръгнали и не са опитваме. Имаше на Стругацки второто нашествие на марсианците, което е пък за как
нали, има някаква новина, че идват марсианците и всички. Цялата история е за това как всички реагират, а пък то реално няма никакви марсианци през цялото време. Малко съм увал с история. Виктор Етив, при мен, може би най-влиятелният за мен роман е бил на Рама поредицата, в смисъл на цялата Рама поредица. Но не знам дали ми е любимия, честно казано. От, със сигурност Хайпериан Кантус много ми е напред в историята. От последните години, от последните една-две години, защото аз съм доста от класистите съм чел преди, честно казвам, вече почти 10 години. И това е хубав вариант да ги ревизитна. Но от последните години това, което много ми грабва на вниманието е Експанс, всичките 10 книги, 9 или 10 бяха. Мейнстрим е малко, но детайла и особено някои от темите и топиците бяха много близки на сърце. Това е, между другото, е единствената поредица, в която до 8-та книга не успях да намеря физически нещо, което да не е издържано, поне на така на Rough Order of Magnitude Estimat, дори чисто, така че бях много доволен. Но иначе от класиците, действително Рама е със сигурност това, което най-много ме е градно. Артър Кларкс ми е на мен най-любимия от. Чудесно, надявам се, че хората си водили записки. Дами и господа, аплодисменти за Виктор Данчев, Стефан Русинов, Александър Чешков. Така, искам да отправя специални благодарности към Виктория Стайкова, която не съм сигурен къде, някъде там се появи. Здравей, Виктория. Виктория е илюстратор на книгата и на горицата конкретно. Така че нейни неща всъщност гледахте в промеждутъците, когато Виктор ми обясняваше физични концепции. Мислете за Виктория с такъв на работа. Ами, това беше, надявам се, че наистина сме провокирали мисълта ви и най-вече така сме... Така сме успели да ви амбицираме да прочетете тази наистина фантастична поредица. Да цитирам един приятел Кадинов, който току-що с него си говорихме в почивката, който каза, че наистина целта на, може би, добрата или това, което добрата фантастична литература постига, е да ни накара да изпаднем в едно състояние на катарзис, в което точно като в един мисловен експеримент да си изживеем едни сценарии, да разпознаем вътре собствената си човешка природа и така да експериментираме и да мислим за това как бихме ние изглеждали в тази конкретна ситуация. Трите тела и земното минало прави това нещо по много добър начин. Иначе, какво има от нас? Ако това събитие ви е харесало, може да ни подкрепите в сайта patreon.com/RACIOBG, да си купувате наши неща, да разказвате за нас, да слушате нашите подкасти и просто да се виждаме все по-често. Това беше всичко от нас. Благодаря ви много, че бяхте тук. Грижете се за себе си и ако имате време, погрижете се и за някой друг. Благодаря.